Няколко часа по-късно вървях по Мейн Стрийт заедно с Андрю. Когато стигнах до хотела, исках да тропна с крак също като малко дете и да настоявам да науча защо се натрапва на почивката ми. Не сторих подобно нещо, но не предложих и топло посрещане. Бях шокирана от начина, по който ме прегърна и произнесе, разтревожих се, като не отговори на съобщението ми. Днес и утре нямам операции, така че реших да дойда да проверя как си. С други думи искаше да се озове в леглото ми. Но само мисълта да правя секс с него ми носеше дискомфорт. И не можех да се отърся от това усещане. Плюс това, колкото повече време прекарвахме заедно в Хартуел този ден, толкова по-вбесяващ ставаше той. Не мога да повярвам, че дойде тук на почивка, направи физиономия, докато вървяхме по Мейн Стрийт. Сериозно, Джесика. Ако искаше истинска почивка, щях да те заведа на Бора Бора. С цел да не стигам до разправия на обществено място, останах смълчана, а той предложи да се върнем в хотела. Очевидно беше приключил с разглеждането на местните забележителности. И именно в този момент нещата се влошиха още повече. Както вървяхме към естрадата, очите ми пробягаха по гол до кръста мъж, който подменяше стъпалата й. И после се върнаха обратно на него, защото разпознах профила му. По дяволите! Купър! Той се изправи, взе бутилка вода и гърлото ми пресъхна само като го гледах как пие. Дявол го взел. Голият купър с неговите впечатляващи плочки беше гледка, която си струваше да се съзерцава. Да не споменавам за начина, по който коланът му с инструменти беше смъкнал джинсите му леко, но недостатъчно, че да успея да зърна задните му части. Това беше жалко. Наистина жалко. Адамовата му ябълка подскачаше, докато преглъщаше водата и аз се почувствах хипнотизирана от начина, по който капките пот се търкаляха по шията и гърдите му. Изведнъж почувствах неудържима потребност да плъзна ръце по него. Не бях допускала, че е възможно да се възбудя така само като гледам някой мъж. Познаваш ли го? Изтръгна ме от сладострастната мъгла резкият глас на Андрю. О! Ами! Докторе! Застинах при прозвучаването на гласа на Купър и кимнах към Андрю. Да, отвърнах и отново погледнах към Купър. Той стоеше засенчил с длан очите си, та да може да ме види. Заловена, нямах друг избор, освен да приближа до него редом с Андрю. Купър стрелна Андрю с поглед и щом спряхме пред него, снижи ръка. Очите му останаха присвити към моя придружител. Какво правиш? Посочих към стъпалата на естрадата. Той все така се взираше в Андрю, който от своя страна го наблюдаваше подозрително. Последния път, когато беше използвана естрадата, изпуснаха пяно, докато го местеха. Пяното беше съсипано, а също и няколко от стъпалата. Обещах да ги поправя и сега го върша. Бармен, механик, дърводелец. Имаше ли нещо, което този мъж не умееше да прави с ръцете си? Спри да мислиш за ръцете му. Прочистих походта от гърлото си, преди да кажа. Бивате с ръцете, а? Какво? Защо изобщо споменах ръцете му? Мигом се изчервих, щом Купър погледна към мен с блеснали развеселено очи и неприкрит намек за флирт. И представа си нямаш. И мили оргазъм. Андрю прочисти гърло в опит да прекрати надпреварата по взиране между мен и Купър. Подейства. Обърнах се засрамено към него. Няма ли да ме представиш? Не. Купър Лоусън, Купър протегна ръка към него. Андрю остана загледан в него за мики, кълна се, бях готова да го зашлевя през лицето, ако не приемеше ръката на Купър. Въздъхнах от облегчение, когато го стори. Доктор Андрю Ливингстън. Забелязах как Купър видимо се напрегна, преди да ме стрелне с неособено развеселен поглед с ъгълчето на окото си. Почувствах се виновна, макар да не бях канила Андрю в Хартуел. Е, радвам се, че се запознахме, добави Андрю и обви раменете ми с ръка. Но Джесика наистина трябва да вървим. Позволих му да ме отведе, разяждана от чувство за вина. Нещата само се влошиха, когато погледнах назад и установих, че Купър се взираше след нас. И определено не беше щастлив дърводелец. Докато с Андрю крачехме към хотела, аз едва преборвах потребността да изтичам обратно при Купър и да обясня, макар да ми беше ясно, че за мен ще е най-добре да ме намрази. Обаче аз не исках да ме мрази. Сигурно отново се беше заел да поправя онези стъпала, гневен на мен, докато други жени точеха лиги за него. Сигурно техните ситуации не бяха така усложнени като моята и. Престани.
Не бях на себе си от нерви. Първо трябваше да се справя с Андрю. Всъщност, защо си тук? Събрах кураж да попитам най-сетне, когато вече се изкачвахме по стълбите на верандата пред хотела. Той гутна вратата и спря с лице към мен в празната зона на рецепцията. Време е да променим нещата между нас. Да започнем истинска връзка. Без повече игрички, Джесика. Времето ни разделени ми позволи да погледна отстрани. Остаряваме за подобно нелепо поведение. Време е да се установим. Тази мисъл ме накара да почувствам равни дози паника и раздразнение. Беше типично в негов стил да взема такива изключително важни решения без мен. Тъкмо отворих уста да отбележа този факт, когато Бейли изскочи забързано от залата за хранене. Мона ще ме замести тази вечер и реших, че с Том и теб можем да заведем Андрю за попитие в Купърс. Мисълта накара стомахът ми да се разбунтува. Изгледах ядосано Бейли. Защо правеше това? Не мисля. Имам нужда от скоч след този ден, намеси се Андрю, явно без да отчита споменаването на името на Купър. Защо преди това не подремнем? В смисъл на секс. Не. Осъзнах, че просто не бях в състояние. Защо ти не отидеш да подремнеш? Подадох му ключа от стаята си. Ще се видим тук малко по-късно. Обещах на Еймари да й помогна за нещо. Тръгнах, преди да е успял да се възпротиви. Всъщност, никога в живота си не се бях движила така бързо. Измъкнах телефона от чантата си и забелязах, че сувенирният магазин, собственост на приятелката на Бейли, работеше. Когато минах сутринта, все още бе затворен. Дали я трябва да се беше върнала? Наистина исках да се запознаем веднага, щом ми паднеше възможност. Бейли говореше за нея такива хубави неща. Само дето скоро си тръгвах. Така че защо изобщо беше от значение? Събух обувките си и слязох от дъсчената алея на плажа. Не се спрях, докато не открих спокойно местенце южно от еспланадата и надалече от хотела и останалите туристи. Седнах на пясъка и натисках бутона за бързо набиране на телефона си. След няколко позвънявания Матю отговори. Джес, наред ли е всичко, милинка? При прозвучаването на гласа му мигом се поотпуснах. Моментът неподходящ ли е? Не, тъкмо приключвам за деня. Не звучиш особено добре. Какво е станало? Последния път, като се чухме, прекарваше чудесно. Ами ако да бъда лекар всъщност не ме прави щастлива. Ами ако просто съм убедила себе си, че е така, тогава как да постъпя? О, Боже, Джес! Казвал съм ти го и преди. Захвани се с онова, което те прави щастлива. Не е ли нелепо обаче да си задавам подобни въпроси на 30 годишна възраст? Засмях се заради абсурдността на ситуацията. Чувствам се така ужасно изгубена, Матю. Той мълча известно време и накрая каза. Така е от много време, Джесика. Самото споменаване на миналото ме накара да се затворя. Не го обсъждах дори с Матю, единствения човек, на когото беше известна истината. Той въздъхна заради мълчанието ми. Кажи ми какво става? Налага се да знам, произнесох, а думите излязоха от устата ми дори без да осъзнавам, че се каня да кажа това, че ако започна някъде на чисто, няма да ме сметнеш за луда. Защото в този момент смятам, че съм луда дори изобщо да го обмислям. Добре. За ново начало в Хартуели става дума. Повдигнах рамене, а после осъзнах, че съм на телефона и няма как той да ме види. Може би. Важното в случая е, че стигнах до осъзнаването как не съм щастлива в Уилмингтън. Постоянно се съпротивлявам на тази истина. Само че това е истината. Мислех, че нещата се развиват нормално, по начина, по който заслужавах, но може би е време да порасна и да живея живота си, както го искам, мамка му. Нали така? Да, потвърди разпалено той. Боже, Джес, да. Ненавиждам мисълта да изоставя жените от затвора, защото съм добър лекар за тях. Знам го. Но може би е време да поставя себе си на първо място. Може би. Не може би, Джес. Определено е така. Не мога да ти опиша колко съм щастлив да чуя това от теб. Значи не смяташ, че е налудничаво, безотговорно, незряло и... Не. Нищо от това. Понякога животът просто не се развива, както се надяваме, и без значение от възрастта настъпва момент да го променим. В офиса ми има 40 годишен мъж, който работи като стажант. 15 години е бил зъболекар и един ден решил, че е нещастен и иска да започне наново. Наистина ли?
да не си го измисляш, за да ме накараш да се чувствам по-добре. Името му е Майкъл Лъри. Ако искаш, мога да му подам телефона. Засмях се. Добре. Вярвам ти. Помълчахме известно време. Чувам вълните, отрони меко той. Устремих поглед над дългата плажна ивица. Тук е красиво. Спокойно. Постъпи, както е нужно да постъпиш, миличка. А като си готова, ще доведа Хелена и Пери, за да сме сигурни, че всичко при теб е наред. Преглътнах буцата в гърлото си. Никой никога няма да държи на мен колкото ти. Джес. Биха го направили, ако им дадеш шанс. Звезда, звезда, звезда. Идеята ти е лоша, просъсках в ухото на Бейли и двете последвахме Томи Андрю в Купърс. Според мен е чудесна идея. Ще ти изясни това-онова, усмихна се. О, Далия се е върнала, смени преднамерено темата. Има да свърши разни неща, но обеща да се видим на попитие, преди да си заминеш. Нямам търпение да се запознаеш с нея. Добър опит, коментирах. Тя само се подсмихна, но лицето й посърна леко, щом насочи внимание към бара. Проследих погледа й. Андрю и Том стояха до бара и изведнъж ме обзе желание да се втурна и да отведа Андрю. Лицето на Купър беше напълно безизразно, когато погледна към нас с Бейли. Това беше лоша идея, промърмори Бейли. По дяволите. О, мислиш ли? Тя пренебрегна сарказма ми. Мислех си, че ти помагам. Реших, че ако видиш доктор Арогантност редом с невероятния Купър Лоусън, това най-накрая ще те накара да прогледнеш. Но нямам желание да наранявам Купър, за да ти помогна. По дяволите. Те вече се срещнаха по-рано днес, обясних и след това последното изречение достигна до съзнанието ми. Да наранява Купър? Но тя се насочи към бара, преди да съм успяла да получа отговор. Това е доктор Андрю, Том вече представяше Андрю на Купър, когато стигнах до тях. Приятел е. На Джесика. Купър кимна на моя. Приятел. Да, вече се запознахме. Кажи ми, че зареждаш с Макалан, каза Андрю вместо поздрав. Купър само кимна. За мен два пръста върху лед. Да седнем в някое сепаре, Бейли затегли Том за ръката. Той се намръщи озадачено. Но обикновено сядаме на бара. Тази вечер съм в настроение за атмосферата на сепаре, Бейли се усмихна ведро. Прекалено ведро. Хайде, задърпа го още по-настойчиво. Предложи ми малко романтика. Държиш се по-странно от обикновено, заяви Том и я последва. Андрю ме хвана за ръка. Идваш ли? Аз бях прекалено ангажирана да се взирам в Купър, който ме наблюдаваше с безизразни очи. Но сега вече го познавах по-добре. В тях се прокрадваше намек за нещо. При това не хубаво. Още ми беше ядосен. Това ме накара да поискам да се смаля и да намеря дупка, в която да се скрия. Купър, промълвих, защото изведнъж изпитах потребност той да бъде мил към мен. Всичко, което получих, беше кимване. Лили ще вземе поръчката ви. Напълно разбита, аз се затътрих след Андрю. Той пусна ръката ми, за да обвие своята около кръста ми, а на мен ми се прииска отчаяно да се откъсна от хватката му. Но вече не бях тинейджерка. Сама се поставих в това положение и се налагаше да подходя като зрял човек. Пренебрегнах жеста му като маловажен, като бързо се вмъкнах в сепарето до Бейли, та за Том и Андрю да останат местата срещу нас. До тук с зрялото държание. Но да не нараня Купър засенчваше желанието да покажа зрялост. Бейли се наклони към мен, все едно да ме прегърне. Съжалявам, прошепна в ухото ми. Миго ми простих за детинската и постановка, защото знаех, че мотивите й са чисти. Стиснах ръката й успокоително. Това място е. Старомодно, отсече Андрю, като се озърташе. Том и Бейли се спогледаха по начин, който ясно показваше, че не са впечатлени от претенциозността на Андрю. Прищя ми се да го сритам под масата. На мен ми допада изключително много, уведомих го. Той ми се усмихна снисходително. Скъпа, у дома си имаме добри барове в изобилие. Това беше изключително обидно, отбеляза Бейли. За малко да прихна. Андрю изглеждаше изненадан от избухването й. Целта не беше такава. Добре, ще имам нужда от питие, Бейли изстреля ръката си във въздуха. Лили, насам. Пронто. Лили вдигна рязко глава заради крясъка на Бейли, записана бързо поръчката, която вземаше, и веднага се насочи към нас. Усмихна ни се широко. Какво ще желаете? Два пръста Макалан след,
поръча Андрю, преди някой друг да е успял да отвори уста. И чаша от най-доброто ви червено вино. Поръча вместо мен. Не бях изненадана. Бейли обаче имаше вид, все едно иска да го зашлеви. Томс подави смеха си и също поръча. Бира, Лили. Бейли. Обърна се Лили към Бейли. Приятелката ми се отърси. Лонг Айленд. И задраска и червеното вино, обърна се много значително към мен. Какво ще пиеш, Джесика? Сега беше мой ред да удържам смеха си. Обърнах се към Лили, като избягвах погледа на Андрю. И за мен също Лонг Айленд. Имах усещането, че ще имам нужда от коктейла. Разбира се. О, приведе глава към мен. Исках да ти благодаря. Купър каза, че ти си го посъветвала да обсъди с мен какво се случва. Трябваше да се обърна към него по-рано. Както и да е, благодаря ти. Наистина имам нужда от работата. У мен се разля топлина. За нищо. Надявам се, че всичко е наред. Ще бъде. От полза е, че имам такъв невероятен шеф, усмихна се широко и изприпка към бара. Насочих поглед към Купър. Смееше се на нещо заедно с стария Арчи и стомахът ми се приметна. Обичах тази негова крива усмивка. Хареса ми, че е последвал съвета ми и беше помогнал на Лили с проблемите й. Добре ли си? Попита Андрю и привлече вниманието ми обратно към себе си. Доктор Джес. Подскочих при крясъка, който накара всички в бара да завъртят глави и да погледнат към стария Арчи. Да. Извиках в отговор, леко разтревожена какво се канеше да каже при положение, че току-що беше говорил с Купър. Моята стара госпожа Анита има проблем с врата. Обещах да те помоля да го погледнеш. И като и без друго ще се занимаваш с нея, ще й дадеш ли нещо за проклетия грип, който я мъчи? Опитва се да се пребори сама с него. Всички се обърнаха и се втренчиха в мен в очакване на реакция. Хе-ме. Анита няма ли си лекар тук? О, мрази да ходи на лекар. Не понася да чака в онази неприятна чакалня. Описах и колко си мила и тя най-накрая се съгласи да бъде прегледана. Долавях загрижеността на стария Арчи, така че се озовах в позицията да кажа. Поръча и утре сутринта да се отбие в хотела ми. Тя ходи на работа. 8 часа добре ли е за теб? Разбира се. Чудесно. Бих те почерпил питие, но имам достатъчно пари само за още 4 бири. Усмихнах се широко. Всичко е наред. Обърнах се и установих, че Андрю се мръщи към мен. Какво? Повдигнах рамене. Домашни посещения. Сериозно ли? Лили се появи и остави чашите ни на масата. Взех коктейла си и обясних. Той е приятел. Със сигурност си завъдила доста такива тук, отбеляза надменно. Да, така е. В бара, в хотела на Бейли, както и Феймарис и Антониос имаше и други туристи и макар всички да бяха посрещани сърдечно, собствениците не се отнасяха към тях като към приятели. Изведнъж осъзнах истината. Тези хора разбираха нещо, което аз бях прекалено голям и над да призная. Усещаха връзката, която бях изградила с техния град. И това ме правеше за тях нещо повече от турист. Това ме правеше свързана с тях. Измъкнах се навън от сепарето, тъй като вече не бях в състояние да се преструвам, че ситуацията не е каквато е. Ела навън, наредих на Андрю. Трябва да поговорим. Питиетата ни тъкмо пристигнаха, възпротиви се той. Не казах нищо. Вместо това се завъртях на пети и поех към вратата с ясното съзнание, че ще ме последва, защото мразеше да се правят сцени. Вълните се разбиваха в брега, а луната озаряваше прибоя. Облегнах се на парапета на дървената еспланада с ясната мисъл, че се канех да постъпя правилно. Може би първата ми правилна постъпка от много време насам. Какво става, подяволите? Произнесе Андрю зад гърба ми. Бавно се обърнах, за да се изправя лице в лице с него, без да съм нито нервна, нито несигурна. Спокойна. И непоколебима. Налага се бъда откровена. Не искам да имам връзка с теб, Андрю. Съжалявам. Той повдигна изненадено вежда. Защо не каза нищо по-рано? Не ми се отвори възможност. Ами, той се изсмя кротко. Това е абсурдно. Заради мястото е. Заради хората. И онази жена, той изви палец на драмото си. Толкова е агресивна. Като си надалече от нея и обратно у дома, ще се почувстваш различно. Наежих се. Не, няма. Защото няма да се връщам в Уилмингтън. Ще остана тук.
В мига, щом произнесох думите на глас, усетих да ме изпълва облегчение. Полудя ли? Тросна се той и тръгна към мен. Сериозно ли говориш? Не съм щастлива, Андрю. Не съм била щастлива. Ами, не мога да си спомня последния път, когато съм се чувствала щастлива, признах тъжно. И си въобразяваш, че тук ще бъдеш щастлива? Тук си от съвсем скоро, присмя се той. Знам. Може и тук да не бъда щастлива, но знам със сигурност, че не съм щастлива да работя в онзи проклет затвор. Повтарям ти го вече от 2 години. Пренебрегнах факта, че ме прекъсна. Не съм щастлива в празния си апартамент и вече не ме прави щастлива да имам приятелче за чукане. И именно по тази причина аз внасям промяна и започваме връзка, настоя той, като ме стисна за предмишниците. Усмихна ми се в опит да ме приласкае. Не. Да. Не. Не. Как можех да го направя, без да проявя жестокост? Наистина не мислех, че има начин да не бъда поне малко жестока, освен ако не си послужех с неоткровеност, а на този етап не вярвах, че съществува друг начин да го убедя, освен да бъда пряма. Не искам да бъда във връзка. С теб. Но ти току-що каза. Казах, че вече съм на вълна да искам нещо повече от това да играя ролята на нечий непостоянен сексуален партньор. Но това не означава, че искам нещо повече с теб. Той позволи на думите ми да достигнат до съзнанието му и после присви очи. Заради бармена неандерталец, по когото ти течаха лигите днес след обед ли е всичко това? Предпочиташ него пред мен? Гняв накара кръвта ми да кипне. Той е собственик на бара. О, това го издига толкова много. Арогантен гадняр. Дори не опира до него, отговорих и това беше самата истина. Заради мене. Тук ми харесва. С бармена. Изхили се той. О, ти настина си мислиш, че си по-добър от него. Знам, че съм по-добър. Знаеш ли какво, Андрю, ето ти истината. Харесваше ми да правя секс с теб, но никога не съм те харесвала. Уважавам те, защото си превъзходен хирург и спасяваш човешки животи, но дотам. Защото колкото и да е прекрасно, че вършиш всичко това. Спокойно може да се каже, че си най-себичният, най-неделикатният и арогантен мръсник, когато съм познавала. Устните му се разтвориха леко заради шока от бруталната ми откровеност. И въпреки това по някаква причина аз не бях в състояние да млъкна. Купър не е себичен. Не е арогантен. Просто е един добър човек. Но твоят надменен задник е така високо в облаците, че вече не успяваш да видиш важните неща. Знаеш всичко това за човек, когато познаваш от вчера? Напълно пренебрегна частта за себе си, понеже не искаше да чува такива неща, просто се престори, че не ги е чул. Знам го заради начина, по който хората се отнасят към него. Всички го уважават. Искрено държат на него. Това говори повече за него от всичко останало. Андрю поклати глава и издаде звучна въздишка. О, Джесика, устреми поглед към водата. Ще ти простя всичко, което изрече току-що, защото... Обърна се обратно към мен. Тревожа се за теб. Струва ми се, че преминаваш през нещо. Всичко е наред. Но като се измъкнеш, от каквато и да е тази криза на средната възраст, ще осъзнаеш, че току-що захвърли мен и кариерата си. Може и да си върнеш кариерата обратно. Но аз няма да чакам. Не знаех дали да плача, или да се смея заради неговата помпозност. Не искам да чакаш, Андрю. Изражението му стана ледено, докато ме изучаваше, както ми се стори цяла вечност. Най-накрая кимна рязко. Късмет, Джесика. Проследих го с поглед как се отдалечава, изчезва от полезрението ми и не почувствах нищо друго, освен облегчение. Дадох си няколко минути на свежия нощен въздух, за да се стегна, преди да се върна обратно в бара. Нямах представа какво означаваше за нас с Купър внезапното ми решение да остана и дали изобщо съществуваше възможност за нещо помежду ни. Някак си той притежаваше властта да ме накара да искам да се откажа от независимостта, на която се радвах от толкова дълго, а това ме плашеше до смърт. Защото се боях, че на някакъв етап ще установи за мен нещо, което няма да му хареса и ще го изгубя. Но в същия този момент осъзнах, че се боя също толкова от това да не ми предостави втори шанс да разбера какво имаше между нас. Знаех, че ако влезех обратно в бара и той ми обърнеше гръб, щях да съжалявам през остатъка от живота си за действията ми от онази вечер.
защото онова, което ми каза Купър тогава, беше истина. Никога не бях изпитвала нещо подобно. Заредих се с кураж, запътих се обратно навътре и се насочих право към бара, където стоеше той. Пълнеше чаша с наливна бира и ме изгледа изпод мигли, щом спрях срещу него. Бързо погледна обратно надолу към онова, което вършеше, но тонът му го издаде, когато попита. Къде е хирургът? Кацнах на бар стола и се наведох малко по-близо, за да заявя. Казах му да си върви. Също така му казах, че между нас всичко приключва. Той остави чашата наливна бира на бара, без да ме поглежда. Освен това му обясних, че не се каня скоро да напускам Хартуел. Той вдигна рязко глава и се втренчи в мен изненадано. Прав беше, повдигнах рамене. Не бях щастлива. Купър просто продължи да ме гледа. Обзе ме несигурност. Мислиш ли, че съм луда? Лошо решение ли беше? Отговорът му беше да обгърне с длан тила ми и да ме дръпне над бара за целувка. Не беше каква да е целувка. Беше страстна и жадна. Аз мигом се разтопих, точно както предишния път. Никога не бях срещала мъж, чиято целувка ме разпалваше за толкова дълго. До ушите ми достигнаха подвиквания и дюдюкания и Купър се отдръпна достатъчно, колкото да промърмори срещу устата ми. Добро решение, докторе. Наелектризираността в бара се покачи с цяло ниво, след като той импулсивно я целуна пред всички. Туристите нямаха представа какво се случваше, но редовните посетители знаеха. Макар да не познаваха много добре лекарката, познаваха него. Не беше от тези, дето целуваха случайни жени на публични места. Разбираха, че от Джесика имаше нещо различно и понеже редовните му посетители бяха свестни хора, той знаеше, че се радват за него. Така че настроението беше лековато и обстановката приятна, а за това допринасяха Бейли, Джес и Том, които си бяха устроили веселба заедно с стария Арчи, за да отпразнуват решението на Джес да остане в Хартуел. О, хрумна ми нещо! Бейли запляска развълнувано с ръце. Ще си тук за фестивала на тиквата, правим си мини световен тиквен шампионати. Почакай, Джес вдигна ръка с широка усмивка на лицето. Какъв е този тиквен шампионат? Живееш в Делауер от толкова дълго и никога не си чувала за тиквен шампионат. Купър се подсмихна заради шока, изживян от Бейли, и обясни на Джесика. Това е вид спорт, в който хората се състезават колко далече могат да метнат тиква. Допустима е употребата на всякакъв вид уреди. Наистина се провежда световен шампионат. Ха, Джес кимна. Нямам търпение да го видя. О, има и още, продължи развълнувано Бейли. Имаме си и фестивал на пилетата, на който честваме нашата величествена щатска птица, синята кокошка. И какво точно се прави на този фестивал на пилетата? Лекарката изглеждаше искрено заинтригувана и развълнувана от перспективата за фестивала на пилетата. Той предположи, че просто се вълнува, задето ще бъде част от нещо. Купър искаше да я целуне. Всъщност това е просто извинение да завземем Мейн Стрийт в началото на октомври, вметна Том. Местните влизат в съревнование кой ще приготви най-доброто ястие с пилешко. На естрадата свири група. Продават се занаятчийски изделия, домашни печива. Звучи забавно, заключи Джес Скупнеш. Бейли прехвърли ръка през раменете и я стисна здраво. Забавно е. Знаеш ли кое още е забавно? Гей парадът в края на лятото. Мислех, че гей-парадите обикновено се организират в по-големите градове. Така е. Сравнен с тях, този е малък, но Хартуел се слави със своята общност. Келса Мърс и партньорът му Джейк организираха парада преди 8 години и от тогава става все по-популярен. Върхът е. Така се вълнувам, че ще бъдеш тук за него. Аз също. Тук определено се случват много неща. Не забравяй фестивала на музиката, добави Том. О, да. Следващия месец. Пристигат групи откъде ли не. Келса Мърс всъщност е съветник и ръководител на множество организации, така че той се явява официалният организатор на събитията в града. О, също така може би е редно да знаеш, че наш кмет е Джаклин Роуз, приятелка е на майка ми. Страхотна жена. Заместник кметът ни е Пол Дуган, лекаря, когато споменах. Иан Девлин също е съветник. Бейли, дай на лекарката възможност да осмисли всичко чуто, намеси се Купър през смях. Разполага с повече от една вечер да се справи с градските политически фигури. Точно така, Бейли се засмя. Съжалявам. Всичко е наред.
Сигурна съм, че на сутринта няма да помня нищо, отвърна Джес. Като стана дума, Том погледна часовника си. Трябва да се прибирам, мила. Бейли го стисна за китката и примижа към часовника му. О, подяволите, завъртя се и прегърна Джес. Трябва да бягам, но се радвам, че оставаш. Джес я стисна здраво и после се отдръпна. Ще говорим на сутринта. Да, отвърна меко Бейли. Пожелаха си лека нощ и Том поведе Бейли навън от вече отихващия бар. Тя не спря да маха през цялото време, което караше Джес да се кикоти по очарователен начин. Вниманието на Купър бе приковано в нея. Тази жена беше толкова многопластова, а той беше прекарал с нея съвсем малко време. Нямаше търпение да научи всичко за нея. Представляваше сложна натура, но по вълнуващ начин. Настина е време и аз да тръгвам, обади се Джес, обърнала се обратно към него. Обаче съм толкова превъзбудена. Той хвърли поглед към последните от редовните си посетители, които подвикнаха за лека нощ, преди да напуснат бара. По местата си седяха само няколко туристи и стария Арчи. След 5 минути щеше да обяви, че е време за последна поръчка. Погледна Джес и установи, че тя го наблюдаваше някак настоятелно, което му допадна много. Остани, след като затворя. Тя повдигна вежда. Без щуроти, ухили се широко, защото беше прочел мислите й. Ще ти приготвя без кофе и ново кафе и можеш да изпееш всичко. Защото колкото и да се беше веселила с Бейли и Том, всъщност не бяха обсъдили защо беше взела решение да остане и с какво щеше да се занимава тук. Това представляваше огромен ход за нея. Някои хора, сигурно повечето, биха казали, че е доста импулсивно начинание след толкова кратък престой. Нямаше как да е било лесно решение и Купър искаше да се увери, че го е обмислила добре. 20 минути по-късно барът беше затворен и той отпрати Лили и Райли да си вървят по-рано. Заключи и приготви без кофе и ново кафе за себе си и Джес, а после я отведе до едно сепаре в дъното на бара. За известно време отпиваха от кафето си смълчано и накрая той каза. И така. Какво се случи днес? Тя изпусна гигантска въздишка и се облегна на мястото си. Днес настъпи кулминацията на много неща. Като за начало, ти имаше право, че не съм щастлива. Аз убеждавах се, че ситуацията, която сглобих сама за себе си в Уилмингтън, ме задоволява. Докато бях там, беше лесно да се убеждавам, защото нямах представа какво пропускам. Прекарала съм толкова голяма част от живота си потопена в света на медицината, че нямах време да забележа. А после се озовах тук и това място е толкова различно. Вие обичате работата си и работите усърдно. Но мястото създава усещането, че тук темпото е по-бавно и има повече безгрижност. Усещането ти е правилно, потвърди Купър. Добре, тя му се усмихна плахо. Радвам се, че не греша, защото до голяма степен точно това ме привлече да живея тук. Тя се вгледа в кафето си. Дори не мога да го обясня, Купър. Просто се чувствам. Чувствам се свързана с нещата тук. Преди никога не съм се чувствала свързана с някое място. И заради това оставаш. Искаше тя да каже да, защото истината беше, че колкото и да се радваше, задето остава, Купър се тревожеше цялата вечер, че е взела това сериозно решение заради него. Харесваше лекарката прекалено много, че тя да захвърли всичко постигнато заради вероятността между тях да има нещо. Би се радвал да пробват връзка от разстояние, докато все още проверяват как стоят нещата. Да, потвърди тя и той почувства да го изпълва облегчение. Свързано е изцяло с това какво искам. Не ме разбирай погрешно, хората тук очевидно се явяват фактор. Всички са сърдечни и дружелюбни и приемащи. Е, засмя се. Поне към мен. Предполагам не към всички. Вон ли имаш предвид? Всъщност, Андрю. Но предполагам вон също. Това е заради хотела. Общината одобри проекта, преди Джаклин да стане кмет. Когато тя дойде на поста, реконструкцията на хотела вече течеше и с помощта на Бейли, която беше особено бясна заради появата на Вон, се опита да я спре. Не постигнаха нищо по законов път, но нескритото им неодобрение към хотела му го остави заобиколен от известна негативност. Доколкото аз виждам обаче, той не е лош човек. Така ли? Да. Както и да е, ти казваше, че... О, да. Имах предвид, че никога не съм създавала връзка с непознати по начина, по който се случи с хората тук. С Бейли, Ей Мари. С теб.
Вече всичко това се въртеше в главата ми и изведнъж цъфна Андрю. Купър се начумери. В мига, когато го видя при естрадата, успя да надуши арогантността му. Когато прегърна лекарката през раменете, на Купър му се прииска да забие и умрук някъде. Също така се запита как изобщо тя успяваше да види нещо у него, след като вкусът и за мъже я караше да се среща с такива като този хирург. Всъщност, това все още го смущаваше мъничко. Не съм го канила, обясни тя. Бях шокирана, когато Бейли ми каза, че е тук. Той и аз. Тя поклати глава като изглеждаше ядосана. Не сме били в истинска връзка и няма да се впускам в повече подробности. Ще съм благодарен. Тя се подсмихна. Всичко, което ще ти кажа, е, че го уважавах и дори му се възхищавах в професионално отношение. Отличен хирург е. Но, и това наистина звучи ужасно, всъщност никога не съм го харесвала особено. Не звучеше ужасно. Всъщност му предостави известно облегчение. Тогава защо си имала нещо общо с него? Джес се размърда смутено. Не исках връзка с никого. Или поне така си мислех. Но все пак съм жена. Колкото и да се чувстваше облегчен, че не е типът жена, която си пада по подобни арогантни типове, Купър също така не беше особено щастлив тя да обяснява как търси задоволяване на нуждите си от мръсника. Ясно, произнесе рязко. Както и да е, когато се появи тук и най-неочаквано обяви колко съм му липсвала и как бил прекалено стар да се размотава и му било нужно да подхванем нещо сериозно. Бях наистина изумена, сбърчи раздразнено нос. Типично в стила на Андрю да взема решение от името на двама ни. Това ме накара да се замисля сериозно какво искам в действителност и да позвъня на приятел за съвет. Всичко това плюс поведението на Андрю от тази вечер ме накара да осъзная какво не искам. И онова, което не исках, беше него, а сега наистина плашещата част. Погледна нагоре към него с големи кръгли очи, потъмнели от неподправена несигурност, която го накара да поиска да се протегне и да я утеши. Не знам дали искам да продължа да бъда лекар. Изненадата го спря да стори онова, което възнамеряваше. На този етап не знаеше какво да каже. Професията й. Ами. За Купър тя беше част от самоличността й. Разбираше, че е странно, защото никога не я беше виждал в ролята й на лекар, но все пак долавяше, че потребността й да лекува представляваше сериозна страна от характера й. Не съм сигурен, че разбирам. Нито пък аз, тя се изсмя натъжено. Просто работата е там, че съществува вероятност да съм избрала тази кариера по погрешни причини. Какви са тези погрешни причини? Джес сведе поглед. Не мога да обясня напълно. Просто. Може би се опитвах да се реванширам за нещо и може би това не е достатъчно добра причина да бъда лекар. Помежду им се настани тишина. Не желаеше тя да крие нещо от него, защото, дявол го взел, той се чувстваше, все едно може да сподели всичко пред нея. Но все пак отношенията им бяха още пресни и съществуваха разни неща за него, с които щеше да изчака. Това важеше и за двете страни. Нямаше нужда да научава онова, което не му казваше лекарката. Още не. Припомни си обаче определени нейни думи. Ами онова, което ми каза преди. Как искаш да оставиш следа? Напомнянето от страна на Купър за разговора им привлече погледа на Джес обратно върху него. Не знам. Не знам дали не бъркам това с нещо друго, въздъхна. Наясно съм, че не обяснявам ситуацията си особено добре. Мълчаха, докато пиеха кафето си. Купър премисляше дилемата й. Тя го притесняваше. Очевидно Джесика се намираше на кръстопът в живота си, не беше онази напълно уверена в себе си жена, за която я взе, като я срещна. Тази страна от нейната личност наистина го беше привлякла. Но да открие, че нещата не стояха така, не го накара да изпитва по-малко привличане. Това я правеше не напълно идеална, по-реална, някоя, която може в крайна сметка да се нуждае от него, и за негова изненада това се хареса на Купър. Наистина му хареса ужасно много. Имаше желание да й помогне да открие онова, което търсеше. Щеше да се уповава на надеждата, че няма да бъде прегазен по време на търсенето. За сега щеше да се съсредоточи върху това да я накара да се чувства по-добре, защото тя не беше първият човек достигнал 30, който да осъзнава, че не е щастлив с кариерата и живота си като цяло. Знаеш ли какво, докторе, дипломата ти няма да отиде никъде. Без значение от каквото и да било, ти си лекар.
Защо не отдъхнеш малко от това и не провериш дали няма нещо друго за теб? Ако решиш, че искаш да се върнеш към лекарската професия, тогава, убеден съм, не би било проблем. Джес му се усмихна разведрено, а в хубавата й усмивка ясно личеше облекчение. Наистина ли мислиш така? Да. Нищо не е изделано в камък, нали така? Да. Той забеляза как цялото и тяло като че се разтопи, когато натрупаното напрежение я напусна. Отново изучаваше настоятелно лицето му, сякаш да запамети всяка подробност. Какво? Промърмори, а кръвта му закипя при мисълта и той да запамети всяка подробност у нея. Разкажи ми за семейството си, изведнъж помоли тя. Купър се взря в големите и лешникови очи и зърна в тях купнеш. Не такъв купнеш, какъвто изпита той секунди по-рано, и изведнъж той беше ужасно любопитен да научи за нейното семейство. Ако това значеше да говори за своето, тогава щеше да е лесно да измъкне от нея търсената информация. Осъзна, че и без друго искаше да й разкаже за тях. Може би беше глупаво от негова страна да се доверява на жена така скоро, след като е бил предаден от друга, но Купър нямаше желание да бъде вкиснат и сърдит заради поведението на бившата си. Определено не искаше да причисли погрешно една добра жена към сорта на Дейна Келърман. Баща ми ни напусна като бях на 10, подхвана. В очите й пролича съчувствие. Съжалявам. Няма нужда. Беше истински мръсник. Жесток мръсник. Джесика потрепна. В такъв случай съжалявам дори повече. Обзалагам се, че с твоята работа си се нагледала на подобни неща. За съжаление да. Какво ли не съм виждала в затвора? Стари фрактури, толкова много наброй белези, че върху тялото има отбелязана цялата история на стар тормоз, истината е там, пред мен, и те пак лъжат, поклати тъжно глава. Не мога да ти опиша колко много съжалявам, че на семейството ти се е налагало да преминава през нещо такова. Предимно на майка ми, поясни той, а у него се обади така познатият гняв. Тя обаче постъпи правилно. Потърси помощ. По онова време шерифът беше мъж, който беше много близък приятел на дядо ми. Той. Нека просто кажем, че той предприе, каквото беше нужно, та баща ми да схване посланието как вече не е добре дошъл в Хартуел, присви очи, припомнил си разговора им за братовчетката на майка му. Пред майка ми стояха различни възможности. Тя взе правилното решение. Джесика мигом беше осенена от разбиране. Схващам какво имаш предвид, прошепна. Той продължи. След като той си тръгна, нещата се подобриха. Но беше тежко. Бяхме само аз, майка ми и малката ми сестра Катриона. Майка ми беше наследила бара от покойния ми войчо, но никога не го беше харесвала особено. Задържа стария управител и той го ръководеше вместо нея, но това изобщо не беше пълният му потенциал. Като за заведение на дъсчената еспланада беше някак долнопробен. Аз неизменно се мъчех да открия начини да печеля пари, така че работех почти целодневно и пропусках много от училище. Завърших някак гимназия и започнах работа като механик в автосервиза на Ули. Майка ми беше продавачка в бакалия. Скъсвахме се от работа, та да не се налага на Кат да го прави. Майка ми даде бара на двама ни, но Кат ми позволи да изкупя дела и още преди години. Той не беше страстта й. Искаше да отиде в колеж. Беше умно хлапе. Ние също го искахме за нея. Искаше да учи право и каквато си беше умница, приеха я в университета на Пенсилвания. Това е невероятно. И до известна степен ти също имаш заслуга, по лицето на Джесика се четеше нескрито възхищение. Това му допадаше, но не възнамеряваше да си приписва заслугите за усърдната работа на Кат. Постигна го напълно сама. Работеше усилено по време на гимназията и нямаше кой знае какъв социален живот. Но отиде в колеж и не знам. Въздъхна. Нямам представа дали напрежението й дойде в повече или какво. Стана малко необуздана. Като беше в първи курс, ми позвани заради съмнения за бременност и аз се надявах, че оплахата и моята реакция ще я държат в пътя. Джес направи физиономия. Не се е случило. Не се случи, той въздъхна, защото все още помнеше ясно усещането, когато тя му съобщи, че се налага да напусне колежа, защото е забременяла от някакъв тип, когото дори не помни. Беше на 20. Прибра се у дома за лятото. Натряскала се и преспала с турист, чието име не успя да си спомни. Олеле. Да.
но ми се наложи да го преглътна бързо, защото майка ни беше така разочарована, че не проговори на Кат през първите 5 месеца от бременността. Двойно олеле. Той се изсмя. Да. Но после се е появил Джои. Джозеф Купър Лоусън, лицето му се озари от усмивка само при мисълта за детето. По-умен е дори от майка си. И можеш да си сигурна, че баба му пърхаше около него повече от всеки друг. Бързо надмогна разочарованието още първия път, като го пое в ръце. Джесика мълча известно време, загледана в него. После произнесе с мек тон. И колко дълго успя да му се порадва. Налегна го мъчителна тъга. Не задълго, докторе. Минаха само няколко години, преди ракът да й види сметката. Били сте близки. Изключително. За известно време все едно светът беше свършил. Изведнъж в очите й заблестяха сълзи и тъгата му се изостри дори повече заради искреното й съчувствие. Съжалявам, задето си я изгубил. Той кимна неспособен да изрече и дума заради емоциите. Понякога скръпта го връхлиташе от нищото дори след всички тези години. Но знаеш ли какво? Продължи тя. По-щастлива съм, че изобщо си я имал. И просто така думите й прогониха част от болката. Той прочисти гърло, но гласът му още беше дрезгав, когато промълви. Аз също, докторе. Именно в този момент открих нещо за себе си. Установих, че емоциите ми могат да бъдат свързани с сексуалното ми привличане към някого. Защото именно в момента, когато бях така силно заплетена от емоциите на този мъж, се чувствах по-привлечена от него, отколкото се беше случвало с друг преди. Желаях Купър Лоусън. Силно. Исках да се метна отгоре му през масата. Да го имам в обятията си. Да го целувам. Да разкъсам дрехите му. Крайно неуместно, като се имаше предвид какво бяхме обсъждали току-що. Преди никога не бях срещала мъж като него. Как беше възможно да притежава толкова много неща на куп? Да е така грубоват и мъжествен, откровен, открит, дори ми разкри част от уязвимостта си, което беше почти нереално. Не беше прикрил чувствата си, скръпта по майка си. Беше ми предоставил това. А то означаваше за мен много повече от всичко останало. И за пръв път от дълго време аз исках всичко с някой мъж. За пръв път изобщо се канех да проверя дали беше възможно да имам всичко с този мъж. Ами ти. Обади се Купър след момент на комфортна смълчаност. Разкажи ми за твоето семейство. Въпросът се приземи в стомаха ми като уловна тежест и предизвика яростно пърхане на пеперуди. Всеки път, щом някой ме попиташе нещо за семейството ми, физически се разтрепервах и после бързо слагах край на разпита. Този път не беше различно, въпросът на Купър ме разтрепери, но беше първият случай, в който обмислях да предоставя на някого поне част от отговора. Това щеше да бъде ден, в който имаше много неща, случили се за пръв път, защото разбирах, че ще е нечестно да не споделя с Купър част от себе си, след като той се разкри пред мен. Даде ми нещо така истинско. Поех дълбоко въздух и наблюдавах как Купър се намръщи, следайки реакцията ми. Не е лесен въпрос, нали? Промълвих. За някои хора е лесен. Вярно, съгласих се. Ще се поправя. За мен не е лесен въпрос. Не е нужно да ми казваш нещо, което не искаш. Наистина го мислеше. Аз обаче забелязвах в очите му да се промъква сянка и подозирах, че може да е разочарование. Почувствах се ужасно притеснена от тази мисъл. Не исках да го разочаровам и да пропусна шанса си да изследвам тази свързаност между нас. Просто не е приятна за слушане история. Поех бавно въздух в опит да издира думите, като същевременно избутвах болезнените образи извън главата си. Наистина никога не говоря за това. Сестра ми. Сестра ми Джулия се самоуби, като бях на 19. Случи се само няколко дни след 16-тия й рожден ден. Купър се втренчи в мен напълно потресен. По дяволите, докторе. Не се налага да. Махнах с ръка заради неговата загриженост с увереност, която не чувствах. Всичко е наред. Тя си имаше свои проблеми, в които няма да се впускам. Но бяхме много близки. Родителите ни. Хехме. Както се случваше винаги при споменаването им, старата болка сграбчи гърдите ми в хватката си. Напълно прекратиха връзка с мен след нейната смърт. Аз правех опити. С години се мъчех да я подновя, но те не проявяваха интерес.
В Айова имам единствено най-добрия си приятел Матио и неговата дъщеря Пери, която ми е кръщелница. Може да се каже, че те са най-близкото до семейство, с което мога да се похваля, устата ми затрепери, но нямаше да допусна да заплача. Бях блокирала тази част от емоциите си преди много време. Това ме пазеше от най-непоносимата мъка. Изведнъж дланта на Купър покри моята и пръстите му стиснаха здраво моите. Жестът му ме накара да вдигна поглед. Изражението му беше на искрено състрадание. Ако имаш нужда да поплачеш, докторе, можеш да плачеш. Няма защо да го криеш от мен. Покрих ръката му с свободната си и му се усмихнах признателно. Добре съм, Купър. Тежко ми е да изрека какво се случи, но съм добре. За мен значи много, че го сподели, произнесе дрезгаво той. И ето, ето го. Произнесе на глас точно онова, което аз си мислех за него. Без празни приказки. Боже, харесвах този мъж. Стиснах ръката му, а после я пуснах и го наблюдавах, докато той бавно отдръпваше своята. И нямаш никакви други роднини. Попитай се намръщи. Леля, Чичо, братовчеди, баба и дядо. Сестрата на майка ми, Териза. Някога бяхме близки. Но след. Боях се, че няма да иска да има нищо общо с мен също като родителите ми и някак си знаех, че ако ме отблъсне, ако ме вини, болката ще е по-свирепа, така че бях обърнала гръб и на нея, без повече да погледна назад. Не сме говорили от тогава. Пропъдих мисълта за нея. Разкажи ми какво беше детството ти тук, помолих, за да сменя темата с някоя не така натоварваща. Нека ти сипе още едно кафе и ще направя точно това. 5 минути по-късно вече се беше настанил обратно в сепарето, спокоен и невъзмутим в мое присъствие, какъвто беше от момента, щом се срещнахме. Това е прекрасно място да се отглеждат деца, заяви мигом. Дори при цялата тази гадост, която се случваше в семейството ми, пак имах прекрасно детство тук. Мястото притежава онази атмосфера на малкото градче, където всички са наясно с делата ти, а това си има плюсовете и минусите, но плюсовете са повече. Макар в Хартуел да има шепа хора, които проявяват упорита консервативност, повечето му жители са дружелюбни и открити. Може да се каже, че общо взето се движим в крак с времето, дари ме скрива усмивка. Въпросната усмивка ме оцели право в долната част на корема. Това започваше да се случва редовно. Допада ми да мисля, че като израснеш на такова място, това те учи на ценности и те прави по-добър човек. Онова, което видях, ме кара да се съглася, потвърдих. Всички вие успяхте да ме очаровате. Благодарен съм за това, натърти той. Кръстосах крака под масата заради пламтящия му поглед и той се възпламени още повече, заради каквото и да беше онова, което зърна в моя. Идилия значи, промърморих, леко замаяна заради натрапчивото усещане за силно желание, протекло във вените ми. Какво? Промърмори той в отговор, като продължаваше да се взира в мен, все едно искаше да ме погълне. Какво? Попитах, а съзнанието ми беше замъглявано все повече от поход. Изведнъж си го представих как запраща настрани масата между нас също като някой супермен, а после ме поема в обятията си и забързваме към леглото му с скоростта на светлината. О, Боже! Идилично ли? Повтори той, като се изтръгна от чувствения момент помежду ни и с това изтръгна и мен. Да, това място е доста идилично за дете. Кимнах и разкръстосах крака. Купър присви очи към тялото ми. Добре ли си? Отгърленото промъркване, с което произнесе думите, ми стана ясно, че знае как не съм добре. Напълно, излъгах. Той се подсмихна и се втренчи в чашата си за кафе. Разкажи ми за медицинското училище. Не беше приключил да ми разправяш за Хартуел. Честна сделка, докторе. Ти казваш нещо, аз казвам нещо. Звучеше справедливо. Добре. Медицинското училище беше убийствено. Медицинският ми стаж беше още по-лош. Тежко е да работиш на 24-часови смени. Купър потрепери. 24-часови смени. Шегуваш ли се? Не. Стигнеш ли до втората година, вече ти е позволено по закон да поемаш смени от 24 часа. Няма прошка. Как издържа? Предимно на адреналин. Повечето хора, които са родени за хирурзи. Струва ми се именно това ги крепи и като се примеси с еуфорията от спасяването на нечий живот, човек придобива усещане за сила.
Не можем винаги да контролираме живота и смъртта, но поне можем да положим максимални усилия. И именно това е същината в професията на хирурга. Да притежаваш поне част от този контрол. Еуфорията е феноменална. Още по-хубаво е, като имаш шанса да съобщиш на семейството, че обичаният от тях ще бъде добре. Но също толкова гадно е да им съобщиш обратното. Всъщност не съществуваха думи да се опише колко гадно беше. Винаги щях да помня първата операция, в която взех участие и при която пациентът умря на операционната маса. Придружавах опериращия хирург, когато тя съобщи на семейството. Навръх на неописуемата и необятна скръб, която се излъчваше от тях с такава сила, че нямаше как да не я почувствам, не можех да не забележа погледа в очите им. На гневно разочарование от нас, което не подлежеше на описание. Усещането за него така и не ме напусна. Опитах се да го изолирам заедно с последвалите смъртни случаи, с цел да мога да си върша работата. Нямаше как да стане. Бях в състояние да понеса да съобщя лоши новини на пациент с ясното съзнание, че още може да се бори за оцеляването си или с ужасно себичната утеха, че няма да бъда наоколо, та да знам дали е изгубил тази битка. Но да гледам как някой умира и после да съобщя на близките, че вече го няма, взе да ми става все по-непосилно. И именно тогава разбрах, че не мога да бъда хирург. Дори добрите дни до голяма степен да натежаваха пред лошите, вторите ме преследваха задълго. Купър прочете отговора в очите ми. Смених темата. Нещо за израстването ти в Хартуел, подканих. Той мигом подхвана разказ. Искаш ли да чуеш за онзи път, когато държах на прицел бакалията на Лансън? Обземе шок. Какво? Бях на 8 и оръжието ми беше играчка. Засмях се. О, боже мой! Майка ми се покая, задето ми бе разрешила да гледам цяла поредица от уестърни, но за късмет стария Джеф Лансън обърна всичко на шега. Засмях се още по-гръмко, като си представих Купър в по-малък и сладък вариант да държи на мушка супермаркета. Какво стана? Останахме така през следващите няколко часа, като разменяхме истории и накрая клепачите ми започнаха да натежават. Хайде, докторе, да те прибираме у дома. Имаш уговорка с Анита за след няколко часа. О, мамка му! Бях забравила за това. Така че кимнах и изчаках Купър да заключи бара. Той ме изпрати обратно до хотела по притъмнялата дъсчена алея. През целия път държах главата си облегната на рамото му. Той придържаше изтощеното ми тяло с ръка около кръста, а моята ръка беше около неговия. Това ми създаваше усещането за лекота и хармония. И беше така хубаво, че можех да се разплача. За да завърши най-хубавата вечер, която бях прекарвала от страшно дълго време насам, Купър допря устни до моите за лека нощ. Беше нужен само повей от неговата уста, намек за вкуса му, и това чувство оживи кръвта ми. Скоро ще се присъединя към теб, прошепна обещанието си срещу устните ми. Преливащите ми емоции ме задавиха и не можех да кажа нищо. Успях единствено да кимна с надеждата, че е зърнал в очите ми всичко, което чувствах. И ако се съдеше по мимолетната сексапилна усмивка, с която ме дари, явно беше така. Преди по-малко от 15 минути бях напълно изтощена, плисках с студена вода лицето си и гълтах кафе, за да се почувствам достатъчно будна да се видя с Анита. Предишната вечер обаче си струваше недоспиването. Последния път, когато бях седяла цяла нощ да говоря с някого, беше с съквартирантката ми в колежа, с която изгубихме връзка в последствие, щом постъпихме в различни университети. Понякога просто животът го налага. Както и да е, никога не бях посвещавала цяла нощ да разговарям с мъж за всичко и нищо. Това ми създаваше усещането, че намирането на писмата на Сара е било Орисия. Бейли беше довела Анита до стаята ми и само в рамките на минути аз бях напълно будна. И доброто ми настроение автоматично се изпари. Не исках да притеснявам Арчи, защото знаех, че вероятно не е нищо кой знае какво. Банков касиер съм и съм била такава през целия си живот, така че прекарвам половината ден приведена над компютъра, обясни Анита. Беше висока жена с уморени кафяви очи и бледа кожа. По високите и скули и все още плътните устни личеше, че някога е била красавица. Значи не си казала на Арчи за болката в гърба? Не, изкриви лице. Когато прегледах шията й, установих, че лимфните й възли бяха подути. А когато се прехвърлих на кръста й, изплака от болка при допира.
Анита, имаш ли някакви други оплаквания? Тя кимна предпазливо. Да. Понякога чувствам нещо странно в краката. Нещо като слабост, дори изтръпналост, но от известно време ме мъчи грип, затова предположих, че това е причината. Грип ли? Безпокойството ми се усили значително и изведнъж си припомних, че Арчи го спомена предишната вечер. Да. Какви са симптомите? Тя направи физиономия. Обичайното. Повръщане, температура, тресе ме и не мога да се храня, така че свалих тегло, което е плюс, усмихна ми се несигурно. Надявах се да ме е приела напълно сериозно, когато казах. Анита, бих искала да посетиш личния си лекар. И настоявам да запишеш час още днес. В очите на Анита се прокрадна тревога. Значи не мислиш, че е грип? Нямах желание да я стряскам в случай, че грешах. Притеснявам се, че съществува вероятност да е нещо различно от грип. Искам да запишеш час при лекаря си, за да направи преглед. Тя кимна видимо замаяна. Добре. Анита. Погледна към мен. Да. Ще запишеш час, нали? Разбира се, не срещна погледа ми. Хе-ме. Защо не позвониш още сега от тук? Сериозно ли говориш? Вместо отговор си придадох възможно най-сериозен вид. Тя изпухтя, но отвори чантата си и измъкна мобилния си телефон. С поглед, прикован в мен, натисна един бутон и вдигна апарата до ухото си. Здравей, Лив, заговори и се наложи да прочисти гърло, когато думите й прозвучаха като изграчване. Анита е. Дали доктор Доган има възможност да ме види днес? О, не. Направих физиономия. Тя схвана какво означаваше физиономията ми. Пое дълбоко въздух. Може да се каже, че е важно, Лив. Разбирам. Имам симптоми, които смущават новата лекарка. Да. Точно тя. Да, предполагам, че това е самата истина. Можеш ли? Добре. Не, ще дойда. Ще се видим в 10, затвори. Успя да ме вмести, Анита се изправи и ми се усмихна оплашено. Благодаря, че ми отдели време. Както става ясно, репутацията ти те предшества. Лив знае коя си. Лив рецепционистката ли е? Да, в кабинета на доктор Доган на Мейн Стрит. Кимнах. Припомних си, че Бейли спомена как е говорила с доктор Доган за мен. Това май се явяваше като уместно напомняне, че да се заселя в малък град означаваше да се примирявам хората да се месят в делата ми. При тази мисъл изпитах момент на паника. Благодаря отново. Не харесвам кабинета на лекаря. Надявах се да заключиш, че не е нищо и няма да ми се налага да ходя, засмя се безрадостно. Просто искам второ мнение, постарах се да я успокоя. Да, кимна, но очите й преливаха от страха, който се ужасявах да зърна в погледа на пациент. Изпратих я навън от хотела и пожелах всичко най-хубаво с ясното съзнание, че Хартуел беше достатъчно малко населено място, та дори тя лично да не ме държеше в течение, пак щях да науча как се развиват нещата. Изглеждаш разтревожена, отбеляза Бейли, като влязох в трапезарията, където вече ме чакаше храна. Закуската беше във вихъра си и помещението беше шумно заради гостите. Поверителността между лекар и пациент ми попречи да я опиша колко много се тревожих, че симптомите на Анита може би сочеха към нещо лошо. Просто. Анита може да е последният ми пациент за известно време. Може би завинаги. Очите на Бейли се разшириха. Добре, първо се нахрани, а после ще обясниш, изражението й ми даде да разбера, че нямах друг избор и се подсмихнах сама на себе си, а тя продължи с неохота по пътя си, за да обърне внимание на други гости. Закуската допринесе за разбуждането ми, макар че от неизвестно време да започна да се храня, защото не само бях подвластна на това странно замаяно чувство на празнота, като си недоспал, но също така ме мъчеше тревога за Анита. 2 часа по-късно бях в стаята си и се чудех откъде да се захвана. Предстоеше ми да напусна работа, да освободя апартамента си, да намеря работа тук, както и жилище. Точно когато на вратата се почука, получих съобщение на телефона си. От Купър. Как се чувстваш тази сутрин, докторе? Усмихнах се и бързо отговорих, като едновременно с това крачех към вратата. Уморена. Но с нощната вечер си струваше. Обясни, поткани Бейли, която влетя в стаята ми с отварянето на вратата. Телефонът ми отново избипка. Радвам се, че мислиш така. Планирам да ти осигуря още безсънни нощи в бъдеще.
Ухилих се и почувствах тръпки между бедрата си. Телефонът изпищя отново. Повярвай ми, определено ще си струва. Само като си мислех за това и започвах да се задъхвам леко. Не се съмнявам и нямам търпение, написах в отговор. Би ли престанала да флиртуваш с Купър и да обясниш онова, което каза, настоя Бейли, скръсти ръце пред гърдите си и изпъшка ядосано. Как разбра, че флиртувам с Купър? По глуповатата усмивка на лицето ти. По дяволите. Изчервих се. Караме да се държа като тинейджерка. Добре, тя се усмихна широко и се тръщна на леглото. Да се чувстваш като тинейджер е нещо добро. Засмях се и седнах до нея. Около него се чувствам лекомислена. Обзалагам се, че се чувстваш повече от лекомислена. Съучениците му от гимназията го наричаха разтопяващи ягащички. Не. Ахнах. Бейли се изкиска. Не са. Обаче ако аз бях в класа му, щяха да му казват точно така. Когато беше в последния клас, аз бях едва в първия на гимназията. Кръстих го така, но се разпространи само сред моите приятели. Падаше ли си по него? Можех да си представя как Бейли въздиша по по-големия и така популярен Купър. Беше куотърбек от най-горния клас в гимназията, имаше невероятни очи и на всичко отгоре винаги е бил свестен. Джак Девлин беше същият. Всяко момиче, което познавах, плюс няколко момчета си падаха по Купър и Джак. Купър наясно ли е с това? Тя направи физиономия. Ти как мислиш? Засмях се, понеже знаех колко е пряма. Знае. Сигурно е заради любовното писмо, което му пратих в началото на първата ми година в гимназията. И заради цветята и поканата за бала в 10-ти клас. Или заради онзи път през последната ми година като гимназистка, когато се нафирках до козирката и оповестих за любовта си към него пред всички, които се возеха на Виенското колело. Той беше на 20 и беше извел на среща Бранди Сомърс от Ню Йорк. Родителите й притежаваха къща в южната част на дъсчената еспланада и идваха всяко лято. Тя беше красива и стилна и с нея наоколо нямах никакви шансове. Намръщих се. И какво стана? Той се притесняваше за мен, понеже бях толкова пияна. Двамата с Бранди ме изпратиха до къщи. Боже! Вдигнах ръце. Не е ли идеален? Бейли се изсмя. Не. Просто е наистина добър човек. Два въпроса. Кога превъзмогна увлечението си и какво стана с Бранди? Тя ме изгледа многозначително. Няма за какво да се тревожиш. Сега Купър ми е повече като брат. Просто пораснах, започнах да изпитвам истинска любов вместо поход и с течение на времето станахме приятели. Истински приятели. Колкото до Бранди. Тя беше момичето за лятото на Купър в продължение на 4 години. Докато не се появи Дайна. Престанал е да се среща с Бранди заради Дайна. Бейли изкриви уста. Хе-ме, изведнъж изражението й стана предпазливо, докато изучаваше моето. Чуй ме, по онова време можех да го разбера. Дайна. Тя беше една година по-малка от мен, така че Купър не й обръщаше особено внимание. Освен това тя се срещаше с едно момче от Довър през цялото време в гимназията. После постъпи в колеж, отпадна, върна се в Хартуел и привлече вниманието на Купър. Защото? Направи физиономия. Колко и да не ми се ще да го призная, Дайна Келърман е вбесяващо великолепна. Сега беше мой ред да направя физиономия. Великолепна. Тя кимна. Спокойно би могла да е модел. Ох. Хей, но тя е кучка, побърза да ме успокой Бейли. Сега вече Купър е наясно с това. Просто казвам, че като бяха млади, причината ми беше ясна. Вероятно е бил опиянен от красотата и така е успяла да го върже. Нищо от това не ме караше да се чувствам по-добре. Като повечето жени аз си имах своите съмнения за външността ми, но общо взето нямах големи оплаквания. Чувствах се уверена, че съм физически привлекателна. Но не бях вбесяващо великолепна. Пфу. Не трябваше да казвам нищо. Просто. След като реши да останеш, трябва да бъдеш подготвена, че ще срещнеш Дайна. Защото това е неизбежно. А не исках да я видиш и да се почувстваш застрашена, защото не бива. Цялата тази красота прикрива нещо наистина грозно. Ти. Ти си красива във всяко отношение, Джесика. Купър го вижда. Въздъхнах тежко. Ти си толкова мила.
и благодаря, задето ми повдигаш духа, сега обаче ми се щеше да знам точно как изглежда Дейна, защото в главата ми беше придобила образа на Кейт Ъптън. Та, обратно на темата. Обясни какво имаше предвид като каза, че Нита може да е последният ти пациент за известно време. Може би завинаги. Съобщих и за решението си да си взема почивка от медицината. За разлика от Купър, който пожела да чуе всички подробности зад моето решение, Бейли просто го прие. Това ме изненада, като се има предвид как изобщо не проявяваше разбиране към загадъчното решение на Вон Тримейн да се задържи в Хартуел. Добре, разбира се, че можеш да кажеш не, но как ще се чувстваш да работиш за мен за известно време, докато решиш какво имаш желание да правиш? Тя се усмихна широко и закима развълнувано заради идеята си. Бях изненадана от предложението. Какво да работя за теб? Том все ми опява да наема някого да ми помага, да поделя с друг човек отговорността. В общи линии ще вършиш същото като мен. Заплатата обаче няма да е като тази, на която си свикнала. Посочи ми колко ще изкарвам и то беше доста по-малко от получаваното в затвора. Осъзнаваш, че преди никога не съм работила в хотелиерския бизнес, нали? Лекар си, Джес, а това предполагам значи, че си наистина умна. Убедена съм, че ще се справиш с ръководството на хотел. Тази мисъл накара у мен да се надигне вълнение. Все пак Бейли наистина обичаше работата си тук. Аз наистина обичах хотела. Може би търсех точно това. Добре, усмихнах се широко. Добре, приемам. Иха. Бейли заподскача на леглото. Добре. Почивката ти свършва след 2 дни, така че ще започнем тогава. Отлично. Благодаря ти. За какво са приятелите? Имам толкова завършене. Като за начало трябва да напусна работа. Бейли се намръщи. Ами ако не ти дадат препоръки, задето напускаш без предупреждение? Вероятно няма да ми дадат препоръки, бях наясно, че е редно това да ме смущава, предвид, че съществуваше шанс да поискам да се върна към медицината, но изведнъж се почувствах ужасена от перспективата да се върна в Уилмингтън. Върнах ли се обратно на работа, за да спазя 2-седмичното предупреждение, знаех, че съществува вероятност да започна да се убеждавам отново и отново как животът ми там е онова, което заслужавам. Щях да дам назаден и нямаше да пристигна обратно в Хартуел. Може би е редно да се върнеш за няколко седмици. Ще запазя мястото ти тук. Поклатих непреклонно глава. Не мога да се върна там. Изведнъж върху лицето на приятелката ми се изписа решително изражение. Случва ли се нещо, за което да не знам? Боиш ли се да се върнеш там? Да. Но не по причините, които може би сглобяваше в главата си тя. Върна ли се там, знам, че е възможно да дам назаден. Ако се върна обратно, може да се откажа. Имам предвид да не напусна. Съществува възможност да реша да остана. Бейли се успокои. Схващам. Знам, че бях опиянена и развълнувана, задето оставаш, но също така осъзнавам какво сериозно решение е това. Съвсем естествено е, че част от теб се пита дали не е налудничаво. Така че разбирам. Аз също не бих се върнала. Благодаря. Чувствам се ужасно, че погаждам такъв номер на хората в затвора, но не съм единственият лекар, който работи там. В живота понякога се налага да проявиш малко себичност. У мен се надигна чувство на вина. Да. Звезда, звезда, звезда. Какво имаш предвид с това, че няма да се върнеш, по дяволите? Как така напускаш и искаш да опразня апартамента ти вместо теб? Крещеше Фатима в слушалката няколко часа по-късно. Вече се бях обадила на завеждащия личен състав да му съобщя, че ще пратя по факс молбата си за напускане. Не остана особено доволен, но аз се опитах да смекча чувството си за вина, като си напомних, че в затвора има и 2 други лекари, които можеха да поемат задълженията, докато наемат друг общо практикуващ. Всъщност, доктор Уитъкър сигурно щеше да ликува. Все пак това не ме остави с приятно чувство. През целия си живот на възрастен човек не бях подхождала безотговорно. Какво имаш предвид, по дяволите? Повтори Фатима въпроса си в отговор на моето мълчание. Прочистих гърло. Имам предвид, че оставам в Хартуел. Защо, дявол го взел? Тук ми харесва. Хората ми допадат. Начинът на живот е много различен от онова, към което бях привикнала в Уилмингтън. Бързо завързах приятелства.
Първо, тази шантава очарователна собственичка на хотел, също и милата и сладка е Мари, тя е собственик на книжарница, и този наистина секси и свестен, толкова безбожно свестен, собственик на бар. Също и стария Арчи, Айрис и Айра, и Том, и Вон, които е крайно интересна птица, а освен това искам да се запозная с Кати Джоуи, и с Далия, и... Божичко, жено, това място да не е блокирано във водовъртеж на времето или какво? Нима 3 седмици за мен са били 3 години за теб. Засмях се, но прозвуча някак тъжно. Ти си единственият човек, който ще ми липсва, Фатима. Боже мой, значи си сериозна, така ли? Преди да пристигна тук, ти се опитваше да ми кажеш нещо. Мъчеше се да ми посочиш, че животът ми е празен. И се оказва, че си била права. Не мога да направя нищо по въпроса обратно в Уилмингтън. Но ми се струва, че съществува шанс тук, в Хартуел, да запълня живота си с хубави неща. Тя мълча известно време, докато обмисли чутото. Казваш значи, че си получила работа в хотела, в който си отседнала? Да. Мислиш ли, че ще успееш да уредиш отстъпка? Усмихнах се и настроението ми се разведри. Вероятно. Тогава аз ще ти направя услуга да опаковам вещите ти. Но това не е сбогуване, Джес. Като си взема отпуск, пристигам да видя какво му е толкова забележително на това място, те успя да те спечели. Звучи чудесно. Да напуснеш работа и да се преместиш в нов град едва след 3 седмици заради някакъв секси тип. Да, тази част я чух добре. Ти си побъркана жена. Най-побърканата. Как така ми е обегнало, колко си луда? Пълна откачалка. Оставих я да нарежда, като през цялото време се смеех вътрешно. Бях я изненадала. Но нещо повече от това, изненадах себе си. И усещането беше хубаво. Ох, произнесе Бейли в мига, щом се появих в кухнята долу. За пръв път влизах в нея, но стигнах до извода, че след като щях да работя тук, беше редно да опозная работната среда. До Бейли стоеше закръглена жена с черна коса и се взираше в мен. Това беше Мона, готвачката, която бях засичала за кратко в рамките на изминалите седмици. Беше трудно да пропуснеш Мона. Всеки път, когато я видях, носеше на главата си шал с голям възел на върха. Също така носеше гигантски очила с черни рамки, ярко-червено червило и когато не беше в бялата си униформа на готвач, обличаше гъщеризон. Приличаше на слязла от пропаганден плакат за фабрични работнички от 40-те години. И на нея този вид и подхождаше. Също така в кухнята бяха Ники и Крис, помощник готвач и стажант готвач. Тя е в моята кухня, отбеляза Мона с оскърбен вид. Един от гостите е влязъл в кухнята ми. Укроти се, отвърна Бейли. Вече ти казах, че ще започне работа тук. Но до тогава все още е гост и се намира в моята кухня. Започвах да си създавам впечатлението, че Мона е малко придирчива по отношение на кухнята си и правилата в нея. Може би ще е добре да излезем навън. Бейли завъртя очи в гримаса, но ме последва навън от помещението, преди да каже нещо повече. Полагам усилия да я отуча от маниачените и правила и закони. Трябваше да останем вътре. Ще работиш тук и персоналът трябва да свиква с теб. Спрях при бюрото на рецепцията, където имахме някакво уединение. Това може да е, а може и да не е проблем. На този етап не съм сигурна. Какво имаш предвид? Предлеждах имотите тук и хехме. Доста са скъпи. Бейли направи физиономия. Крайбрежен град. Да. И така, човек би помислил, че като лекар съм сложила нещо на страна, но истината е, че още изплащам студентския си заем и с заплатата тук не съм убедена, че ще се справя. Струваше ми много да го призная, защото за дълго време най-позитивното, което можех да кажа за себе си беше, че съм жена с успешна кариера. За известно време нямаше да има хубави бижута и дизайнерски чанти. О, Бейли разшири очи. Ясно. Не помислих за това. Не мога да си позволя наймите на апартаменти тук, тръснах се в едно кресло. Ако исках да остана в Хартуел, в крайна сметка най-вероятно щеше да се наложи да продължа с лекарската професия. Може и да е така. Тя изведнъж се усмихна широко. Но не е проблем. Можеш да отседнеш при мен. Имам сгъваем диван. Не, отсякох, въпреки че се чувствах благодарна за предложението. Наистина го оценявам. Но Том прекарва много време в апартамента ти. Не мога да си позволя да ви се натрапвам така. Бейли въздъхна тежко. Добре.
Ами, пазя за себе си една стая тук в хотела в случай, че се наложи да преспя. Не е голяма и няма гледка, но има собствена баня и е твоя без заплащане, ако я искаш. Ще ти я покажа. Поведи ме към задната част на хотела в скромна, но хубава стая. Един прозорец гледаше към градината отстрани и в едно ъгълче надничаше малка част от плажа и водата. Другият прозорец гледаше към паркинга отзад. Но беше безплатна и със сигурност щеше да свърши работа, докато организирах нещо по-постоянно. Сигурна ли си? Напълно. Прегърнах я с всички сили, което я накара да политне назад и да се засмее изненадано. Благодаря. Бейли също ме стисна здраво в прегръдка. Ще накараме нещата да се подредят за теб, Джес. Само почакай. Въпреки уверенията й, малко по-късно обратно в настоящата ми стая почувствах силна паника заради решенията, които бях взела този ден. Бях изтощена от недостига на сън, а това утежняваше тревожността ми и предполагам именно така прозвучах, когато Купър ми се обади късно същия следобед. Фатима ще опразни апартамента ми, Бейли ми даде работа и стая, докато успея да намеря нещо друго, а от затвора не са особено възторжени, но вече е свършено, така че предполагам. Нула, и ще се наложи да намеря къде да складирам вещите си. Надявам се да открия някой евтин склад. Докторе, прекъсна ме Купър. Звучиш, все едно откачаш. Може би съм на ръба, признах. Чуй, вече е свършено. Плашещо е и сега е време да живееш с решенията си. Колкото до склад, аз имам голям гараж в покрайнините на града. Преди го използвах да ремонтирам там коли, но напоследък нямам време и в общи линии стои празен. Можеш да прибереш всичките си неща там. Наистина ли? Боже, харесвах този мъж. Наистина. Сега си почини. Като поспиш, нещата ще ти изглеждат по-добре. Добре. Благодаря. Няма проблем. До скоро. Затворих и както лежах на леглото, всичко, за което си позволих да мисля, беше гласът му, неговите уверения. И просто така угаснах като лампа. Събудих се рязко и за момент се почувствах дезориентирана. В стаята цареше непрогледна тъмнина. На мен ми се струваше, че само преди минути е било ден. Надигнах се с изпъшкване, все още напълно облечена, погледът ми падна върху часовника на нощната масичка и направих гримаса. Беше почти един през нощта. Светнах лампата и спуснах крака от леглото. Чувствах се странно. Първо, сънят ми беше напълно разбит, защото бях спала през деня, и второ, чувствах силна възбуда в цялото си тяло. Изведнъж си спомних защо е така. Бях сънувала. Сънят наистина си губиваше. И Купър изпълняваше главната роля. Като се замислих за него, осъзнах, че Купър тък му затваряше бара. Исках да го видя. Нещо повече, в главата ми цареше такъв хаос заради преместването тук, че изпитвах нужда да го видя. Плашеше ме да му поверявам такава власт, но знаех, че видя ли го, веднага ще се почувствам по-добре. Вниманието ми беше привлечено от лист хартия на килима пред вратата. Беше бележка от Бейли. Спяща красавице, оставих ти храна в хладилника в кухнята. Ще се видим на сутринта. Бейли хо-хо, боже, обичах я. Обмислих да сляза додолу и да взема храната, но не бях толкова гладна. Погледнах обратно към часовника и претеглих възможностите си. Ако побързах, вероятно щях да хвана Купър, докато затваряше. Нямаше нужда пак да будуваме цяла нощ, но можехме да поприказваме малко, та да се почувствам по-добре. Огледах външния си вид. Роклята, в която бях облечена, беше силно намачкана, защото си бях легнала с нея. Майната му, нямах време да се преобличам. Вместо това навлякох пуловер, обух обувки на ниска подметка, взех ключа си и се изнизах безшумно от притихналия хотел. Забързах по дъсчената алея, като се наслаждавах на успокоителния бриз, който рошеше косата ми и галеше пламтящата ми кожа. Вълните се плискаха кротко по брега и ми донесоха чувство на покой. Вече се чувствах по-добре във връзка с решението си. Честна дума, дъсчената алея беше като някакво изкушаващо съзнателно създание. Засмях се тихо на тази мисъл и се постарах да омаловажа двойката, която ме изгледа все едно съм луда, когато ги отминах. В този час наоколо нямаше много хора и беше особено приятно. През последните няколко дни дъсчената еспланада беше претъпкана от туристи, тъй като сезонът вече беше в разгара си и колкото и да ми харесваше да я виждам така оживена, също така ми липсваше тишината.
Помръкнах, като приближих Купърс. Светлините на табелата му бяха угасени и шторите на вратата и прозорците бяха спуснати. Изпуснала ли го бях? Ускорих крачка и се насочих към предния вход. Заблъсках силно. Купър, аз съм. Викнах. При прозвучаването на тежки стъпки от другата страна на вратата бързо се отпуснах. Когато отключи и ми отвори, се отпуснах дори повече. Припомних си момента, когато го срещнах за пръв път и как тогава не го бях видяла като типа мъж, който би ме привлякал. Разбира се, помислих си иха, невероятни сини очи, но не помислих иха, той е най-красивият мъж, когато някога съм виждала. В момента си мислех иха, това е най-красивият мъж, когато изобщо някога съм срещала. Купър ме изгледа очудено, но отстъпи на страна да ме пусне да вляза. Добре ли си? Поинтересува се и заключи след мен. По-голямата част от осветлението в бара беше угасено. Внезапно се почувствах зле, задето му се натрапвах. Беше тръгнал да се прибираш у дома. Редно е да те оставя да си вървиш. Сигурно си уморен. Добре съм, увери ме. А ти? Току-що се събудих. Искаш ли нещо за пиене? Вода, моля. Всички столове бяха преобърнати върху плотовете на масите. Свалих един и седнах на масата с крака върху стола. По-малко от минута по-късно държах в ръка чаша вода, а Купър се беше облегнал на бара и ме наблюдаваше. Денят ти си го е бивал, докторе. Изсмях се тихо. Може да се каже, че да. Още ли се паникьосваш? Да се взирам в него, просто да се намирам пред него, ме доведе до всепоглъщащото осъзнаване, че изобщо не се паникьосвах и всички доказателства сочеха, че причината е неговото присъствие. Допреди малко да. Докато не дойдох тук. Погледът на Купър се изпълни с топлина. Усмихнах се, преди да отпия от водата си, загледана в него, също както и той в мен. Тези негови сини очи ме обходиха цялата, поспряха се на краката ми за малко, а после бавно се върнаха върху лицето ми. Изведнъж почувствах гърдите си силно напрегнати под тъканта на роклята. Допих водата си и понечих да се изправя. Не мърдай, начинът, по който гласът му изведнъж беше станал подрезгав, ме задържа на мястото ми. Той ме приближи бавно и съсредоточено, а аз почувствах как сърцето ми започва да ускорява темпо, докато очаквах следващия му ход. Знаех какъв искам да е той и също така внезапно осъзнах, че бях дошла тук за нещо повече от утеха. Дойдох, защото се събудих възбудена след еротичен сън, включващ него. Купър внимателно пое чашата от мен. Остани точно, където си, настоя. Тонът му не търпеше възражения, а пламтящите му очи и сериозното му изражение представляваха изключително сексапилна комбинация. Дишането ми стана плитко, докато той крачеше нехайно към бара да остави чашата, а после се обърна към мен и погледът му беше на път да ме изпепели. Купър. Прошепнах, някак не способна да повиша повече глас от страх да не спра онова, което беше на път да се случи. Той тръгна към мен, без да откъсва очи от лицето ми. Спря и притисна тяло към гърба на стола, върху който бяха стъпалата ми. Преди няколко вечерите сънувах. Стомахът ми се преобърна, а между бедрата си усетих гъделичкане. Защото нямаше грешка какъв е бил сънят, сексуалният глад в израза му ми казваше всичко. Боже мой! Никой мъж не ме беше гледал така преди. Накара ме да искам да съблека роклята си на мига и да го оставя да пирува с мен. Бяхме сами. В моя бар, продължи той, като внимателно отмести намиращия се между нас стол, така че аз нямах друг избор, освен да се отпусна напред и да положа стъпала на земята. И ти беше върху масата точно по този начин, когато приближи към мен, целите ми ръце настръхнаха, а той прекара върховете на пръстите си по голата кожа на бедрото ми. Купър избута леко краката ми в двете посоки и се намести на мястото, което си беше освободил. Купър, промърморих, докато гърдите ми се повдигаха и спускаха бързо. Устремих поглед нагоре към него, напълно настроена, към каквото и да беше онова, което той искаше да се случи по-нататък, защото в този момент тялото ми пламтеше от купнеж по него. Исках да ми помогне да се спася от цялата сериозност на решенията, взети през този ден. Очите му слязоха върху гърдите ми, където ясно можеше да види колко силно влияние ми оказваше близостта му, в твърдените ми зърна стърчаха под плата на роклята и молеха за допира му.
При тази гледка Купър разтвори устни в издихание, изведнъж сграбчи задната част на бедрата ми и с рязко движение ме придърпа към ерекцията, издула предната част на джинсите му. Стиснах го за ръцете, за да се задържа на място и очите ни се приковаха едни в други. Моите му дадоха да разбере колко много исках предстоящото. Неговите плъмтяха заради това колко много искаше да ми го даде. Почувствах как пръстите му се впиват в голата ми кожа, като ме притисна към себе си, а дънковият плат на джинсите му се отърка в тънката материя на вече влажните ми гащички. Изстенах и се притиснах още по-плътно. «Докторе, сънят ми», произнесе той гърлено. Чуках те на масата. Невъздържано. Бързо. Този път стомахът ми направо се усука и когато той отново ме раздвижи срещу себе си, почувствах хлъзгавата влага, породена от думите му. Никога не ми беше харесвало Андрю да ми говори по време на секс. Това ме разсейваше. Но така директните секси думи на Купър бяха като част от любовна игра. Купър сведе глава, за да погали нежно с устни моите и докато го правеше, притисна члена си още повече към мен. Склонна ли си да накараш съня на един мъж да се превърне в реалност? Промърмори срещу устата ми. Олеле, колко го биваше с думите само. Отговорът ми беше да го целуна, езикът ми срещна неговия във влажна и еротична целувка, която наподобяваше онова, в което исках да бъдат въвлечени телата ни. Слава Богу, промърмори Купър. Хапеше нежно устните ми, а аз му помогнах да съблече пуловера ми. След като вече го нямаше, той пъхна два пръста под всяка от тънките презрамки на роклята ми и се подсмихна. Как така това е първият случай, когато те виждам в рокля, докторе? Днес беше прекалено топло за панталон, беше изненадващо, че се умях да съставя смислено изречение, след като бях напълно замаяна от желанието, плъзнало във вените ми. Е, сега е прекалено топло за каквито и да било дрехи. Точка по въпроса, ухили ми се широко, смъкна през рамките надолу по ръцете ми и гърдите ми останаха голи. Усмивката му изчезна и усетих как членът му става невъзможно твърд между краката ми. Небеса, изпъшка и обгърна гърдите ми с големите си мазолести топли длани. Проплаках и потръпнах под допира му, а той ги стисна нежно и после потърка зърната ми с палци. Красива си, Джесика, произнесе пресипнало и това, че използва името ми, а не прякора, накара вагината ми да запулсира още по-силно. Пръстите ми се вкопчиха в бицепсите му. Купър, моля те. При върховното влажно усещане за устните му, поели дясното ми зърно, бедрата ми инстинктивно се обвиха около хълбоците му. Той засмука силно и у мен се разля светкавично усещане за прелестна топлина, която се концентрира на мястото, където членът му се търкаше в мен. Обикновено обичах любовната игра. Нуждаех се от нея. Никога не изпадах в състояние на неудържим порив да пристъпя към главното събитие. Но сега бях така невъобразимо възбудена, че можех да мисля единствено за това той да е в мен. «Чукай ме, Купър», прошепнах и тялото ми се изопна срещу неговото. Той вдигна глава да се вгледа в мен, като дишаше очестено. «Кажи го отново», настоя. Плъзнах ръце по неговите и изключих длани на тила му, а пръстите ми се заровиха в меката му тъмна коса. Придърпах го близо, за да го целуна отново, защото той беше наистина фантастичен в това. «Чукай ме, Купър», повторих срещу устните му. Ръцете му бяха на ребрата ми и хватката му се затегна. «Нямаш представа какво се случва с мен, като изричаш тези думи». Усмихнах се и вдигнах крака по-високо на хълбоците му, с което създадох още повече триене помежду ни. Той беше на път да пръсне ципа на джинсите си, освен ако не предприемехме нещо по въпроса. Струва ми се, че имам представа. Той ме целуна отново, но този път нежно, бавно и проточено, което само подклаждаше нетърпението ми. Купър рязко отстъпи назад и аз наблюдавах как съблече тениската си през главата и я захвърли на близката маса. Божичко! Промълвих, а нетърпението, което изпитвах, се учетвори при вида на стегнатите му коремни мускули и масивните и силни рамене. Загорялата му кожа подчертаваше мускулестата му физика. Исках да опозная всеки сантиметър от него с уста и пръсти още откакто го видях гол до кръста при естрадата. Той наистина беше най-грубовато красивият мъж, когато познавах. В гърлото ми заседна буца от емоции, докато поглъщах с поглед външността му. Докато се възхищавах на лицето и тялото му, ме зашемети мисълта, че се открихме един друг,
Когато имах най-силна нужда, но той явно бе в неведение какво се върти в главата ми, беше прекалено заед да ме оглежда ненаситно. Не възразявах. На драго сърце бих го оставила да се взира тъй жадно в мен през остатъка от живота ми. Когато пристъпи обратно в моето пространство, аз протегнах ръце към него, погалих корема му и пръстите ми проследиха окосмената част, която се скриваше под колана на джинсите. Разкопчах копчето, но Купър спря ръката ми. Първо аз, заяви. Разбрах какво имаше предвид, когато ме стисна здраво за дупето и ме повдигна, все едно бях безтегловна, докато не се озовах подпряна нестабилно на ръба на масата. Очите му бяха приковани в моите, а пръстите му се вмъкнаха под гащичките ми и започнаха да ги свалят надолу по краката ми. Хладният въздух погали голата ми кожа и аз усетих как сърцевината ми пулсира. Разтворих крака инстинктивно за Купър, а той пристъпи между тях и плъзна пръсти в мен. О, Боже, изпъшках. По дяволите, Джесика, не мога да чакам, изръмжа той в мига, щом усети колко влажна бях. Когато пръстите му се изплъзнаха навън, аз отворих рязко очи и гледах нетърпеливо как той извади презерватив от портфейла си и припряно разкопча ципа на джинсите си. Приковах поглед директно в масивния му дълъг пенис, който пулсираше пред мен. Да, моля. Чувствах се като тинейджерка. Или както си мислех, че бих се чувствала, ако намерех момче, което да обичам, нетърпение, примесено с емоции и по-важното, с хормони. Купър, обадих се и той долови настойчивостта в тона ми, защото след секунда вече нанизваше презерватива. Стисна ме за бедрата, раздалечи ги и проникна в мен. О, Боже! Дъхът ми пресекна заради усещането да бъда изпълвана от него. Единственото, което чувствах, бяха тласъците му в мен и нагорещената му кожа под върховете на пръстите ми. Обонянието ми приемаше само неговия аромат, одеколонът с мирис на гора и намек за нещо пикантно, сега издобавка от секс. Той беше навсякъде и всичко. Устата му се долепи до моята и той ускори тласъците си. Беше неповторимо. Ненаситата в целувките му, това трескаво препускане към точката на екстаз. Джесика, изръмжа и прекъсна целувката ни, за да притисне лице към шията ми. О, Джесика! Да! Джес! Изричаше името ми при всяко проникване в мен. Отдадох се на ритъма му и удоволствието всеки път, когато вътрешните ми мускули стисваха члена му, заплашваше да ме подпали. Плъзнах ръце надолу и стиснах мускулестите му задни части, за да го привлека по-плътно към себе си. Исках да е още по-дълбоко и по-бързо. Купър отдръпна леко глава назад, а изражението му запрелива от страст, щом схвана посланието. Наклони таза ми, така че да навлезе в мен под различен ъгъл. Зад клепачите ми експлодираха светлини. Не се шегувам. Може и да съм изкрещяла. О, Боже! И изведнъж всичко беше по-настойчиво, по-бързо, по-дълбоко, по-сладострастно. Сексът ни беше груб, неподправен, невъздържан и вулгарен. Свърших мощно и пулсиращите вълни на моя оргазъм повлияха на члена на Купър с такава сила, че го дръпнах отвъд ръба заедно с мен. Мамка му. Изстена, докато хълбоците му потреперваха срещу мен. Опрях чело на силното му рамо и се помъчих да нормализирам дишането си. Ако не беше Купър да ме държи, струва ми се бих се разтопила върху масата и бих се стекла на пода. Мускулите ми бяха отпуснати, сякаш току-що ми бяха направили дълбоко тъканен масаж. Само дето сексът с Купър беше по-добър от всеки масаж, който някога бях изпитвала. Много пъти по-добър. 1000. Добре де, 1000. Бузите ми заплъмтяха още повече, защото изведнъж се почувствах несигурна дали не трябва да се срамувам, задето трябваше да стана чак на 33, та да преживея най-добрия секс в живота си. Като лекар бях наясно, че това е напълно нормално. Имаше жени, които не можеха да достигнат до оргазъм само на базата на проникване, но аз бях от късметлийките, които можеха. Съществуваха жени, които можеха да изживеят целия си живот с посредствен секс. Би трябвало да се чувствам щастливка. Но бях засрамена, задето стигнах така бързо до кулминацията. Бях склонна да се обзаложа, че Купър никога не е бил жена, която да се възпламенява и експлодира така скоростно. Обикновено карах Андрю да се потруди здраво, а това възбуждаше апетита му и на него наистина му харесваше. Твърде вероятно абсолютно прелестната бивша жена на Купър също го беше карала да се труди. Ами ако в сравнение с нея му се струвах непохватна и неопитна? Докторе,
промърмори той срещу бузата ми. На практика успявам да почувствам как го анализираш прекалено много. Надигнах бавно глава от рамото му и го погледнах в лицето. Леко спуснатите клепачи и релаксираното изражение на удовлетвореност облегчиха тревогите ми поне мъничко. Купър опря палец в долната ми устна и промълви меко. Имаш най-красивата уста, която някога съм виждал. Боже, беше толкова сладък. С чара си буквално можеше да ми свали гащите. Внезапно си припомних за жената от плажа и как Бейли ми каза, че се бил срещал с много жени преди. Значи все пак упражненията водят до съвършенство. Замръзнах. Колко ли жени беше оправил в тази кръчма? Той въздъхна и ме стисна през кръста, а после бавно излезе от мен. Стой тук. Обърна се и се запъти към помещението за персонала, като по път вдигна джинсите си и скри от мен прекрасната гледка на мускулестия си задник. Лишена от въпросната гледка, насочих очи другаде и се озовах хипнотизирана от великолепния му граден кош. Не бях забравила какво е да се вкопчиш в тези масивни и широки рамене, докато той се движеше в мен. Понеже имах нужда да се ангажирам с нещо, скочих от масата, вдигнах през рамките на роклята си обратно на мястото им, взех пуловера си и заиздирвах бельото си. Не успях да го открия. Не ти ли казах да не мърдаш? Купър се появи обратно с вече закопчани джинси. Не, просто каза стой тук. На масата, той се подсмихна и посегна към тениската си. Идваше ми да се нацупя, като я облече. Но нямах време за това, защото купър обви ръка около кръста ми и ме дръпна към себе си. С другата си ръка подхвана тила ми и ме притегли за дълга, сладка, дълбока, интимна целувка, която ме накара отново да се вкопча в здравите му рамене. Когато най-накрая се отдръпна от мен, взря се в очите ми, все едно търсеше нещо. Нали не съжаляваш за това, докторе? Защо сексът помежду ни оставяше усещането, че нещата са се комплицирали толкова много? Обикновено за мен сексът вървеше без съпътстващи усложнения. Но преди тази вечер бях напълно убедена, че купър проявява интерес да изживее нещо повече с мен, а сега започвах да изпадам в паника, че интересът му може да замре, след като вече ме е имал. Поклатих бавно глава. Не, беше хубаво. Той се начумери и затегна толкова силно хватката си около мен, че помежду ни не остана нито сантиметър пространство. Мамка му, беше нещо повече от хубаво, Джесика. Аз също се смръщих и избутах гърдите му, за да си отворя малко пространство за дишане. Е, убедена съм, че ти знаеш всичко по този въпрос. Какво би трябвало да означава това, мамка му? Често използваш мамка му. Че защо не, какво е на тая фраза, мамка му? Изкушавах се да се засмея, толкова кисело звучеше и той явно го усети, защото хватката му отслабна. Какво се случва в главата ти, Джес? Поколебах се дали да не заобиколя този разговор. Преди никога не ми се беше налагало да дискутирам открито и зряло с някой мъж темата за секса. С известна неохота обаче осъзнах, че ако търсех нещо повече от Купър Лоусън, налагаше се да му предоставя повече, отколкото бях свикнала обикновено да давам. Не можех да променя миналото му, но можех да си разясня какво искаше от бъдещето, като подходех директно и поставях въпроса. Все така искаш да имаш нещо с мен, нали? Това, посочих към масата зад мен, не беше само секс. Не, отговори той. Не беше само секс. Изпуснах тежка въздишка на облегчение, а той пусна кръста ми, обхвана лицето ми с длани и наведе глава толкова ниско, че носовете ни почти се докоснаха. Вгледа се дълбоко в очите ми и аз потреперих. Почувствах се, все едно се опитваше да надникне право в душата ми. Включвам се в това задълго, докторе. Мислех го още преди да дойдеш в бара ми тази вечер, но сега, след най-добрия шибан секс в живота ми, след като това между нас беше така необуздано, няма да те пусна да излезеш от тук без мен. И ето, че го беше постигнал. Думите си проправиха път дълбоко у мен и накараха стомаха ми отново да се преобърне възбудено. Пръстите ми се свиха около горната част на бицепсите ми. И за мен това беше най-хубавият секс в живота ми, промърморих. Изуми ме леко. Обърка ме. Мислех, че може би. Ти. Че това е нещо отработено за теб. Той ми се усмихна с неговата крива усмивка. Мислиш си, че ми е навик да чукам жени в бара си? Би могъл, изтъкнах. Определено си мъж, който би се справил с подобно нещо.
Купър отметна глава назад и се изсмя, аз притиснах тяло по-плътно към неговото, та да почувствам веселието му. И после той обви ръце около мен и ме прегърна здраво. Точно както бях подозирала, биваше го много в прегръдките. Когато се отдръпна, усмихваше се нежно към мен. Ти си единствената жена, с която съм бил в бара ми, пусна ме само за да поеме ръката ми в неговата. Вече никой няма да сяда на тази маса, посочи към сцената, където и двамата бяхме преживели най-добрия секс в живота си. Сега вече е алтар. Не можеш да направиш подобно нещо. Бях покрусена от възможността хората да научат защо в бара на Купър Лоусън има маса, на която не им е разрешено да сядат. Мога. Барът си е мой. Мисля дори да издълбая на нея Купър и лекарката бяха тук. Най-накрая схванах, че се шегува и направих гримаса. Смешно. Тази вечер загряваш бавно, подкачи ме. Мозъкът ми е омаломощен от оргазма на оргазмите. Той стисна ръката ми. Готова ли си за още омаломощаване? Потреперих при мисълта. Определено. Очите му потъмняха. Да отидем в моя апартамент. Въодушевена от перспективата, аз го последвах и чак като пристъпихме на хладния въздух навън, се сетих да попитам. Предполагам, нямаш представа къде е бельото ми. Всъщност имам, поведе ме към паркинга зад бара. Единственият автомобил там беше тъмно-червен джип. Хе-ме. Може ли да си го получа, моля? Той спря от страната на шофьора и ме притисна към джипа. Защо? Прошепна срещу устните ми, преди да ме целуне страстно. Няколко секунди по-късно спря да си поеме въздух. Там, където отиваме, няма да ти е нужно. Настойчивият натиск между краката ми се усили. Наистина много умееш да свързваш в едно правилните думи. Пак ме целуна. Като цяло си много добър с устата, добавих. Купър се ухили и отърка устни в моите. Качвай се, докторе. Звукът от бибипкането на телефона върху нощното му шкафче събуди Купър от дълбок сън. Тък му се канеше да протегне ръка към него, когато долови топлината от тялото и мириса на парфюма й. Джесика. Отвори очи и видя, че меката и руса коса е разпиляна по възглавницата до него и няколко кичура гъделичкаха носа и брадичката му. Не виждаше лицето й, но раменете й бяха голи, чершафът върху леглото му покриваше двама им само до кръста. Едната му ръка беше протегната по край възглавницата над главата й, а другата беше обвила кръста й. Левият му крак се беше вмъкнал между нейните, а членът му беше притиснат към заобленото й дупе. Преди никога не беше преспивал с жена по този начин. Дори с Дейна. Дейна не си падаше по гушкането, твърдеше, че и ставало топло и неудобно. Това никога не го беше смущавало. Но беше така, защото досега не беше имал представа какво пропуска. Купър зарови нос в шията на Джесика и сподави изръмжаване, когато в члена му нахлу кръв. Предишната вечер чука тази невероятна жена в кръчмата, доведе я у дома, където се люби с нея в леглото си. Сексът беше върховен, но извика у нея някаква уязвимост и на Купър не му допадаше колко несигурна изглеждаше по отношение на него. В началото лекарката беше сексуално самоуверена и това му харесваше. Не желаеше да й отнема самоувереността. Искаше тя да се чувства освободена пред него, не несигурна за намеренията му, и той имаше усещането, че Бейли е надула главата с слухове за поведението му през изтеклите 18 месеца. Държеше тя да знае, че за него не е случайна бройка, която иска просто да чука. Така че когато дойдоха в апартамента му, отдели време да опознае всеки сантиметър от великолепното и заоблено тяло. Да се люби с нея. Надяваше се сега вече да е по-сигурна в него. Защото той не искаше никога да напуска това легло, ако тя беше в него. Чу тихо изпъшкване, когато Джесика се събуди и почувства ерекцията му, наместена в цепката на дупето й. Започвам да се пристрастявам към теб, докторе, промърмори в ухото й. Джесика обърна лице към него, а той пое в дланта си налятата и гърда и погали с палец штръкналото заради допира зърно. Тя го дари с сънлива секси усмивка и прехвърли крак върху него, а членът му се притисна по-плътно към нея. Добро утро, промърмори тя, плъзна ръка по рамото му и се сгуши в него за нежна целувка. Не помня кога за последно съм се будил за нещо толкова сладко, отбеляза той, като галеше тялото и движеше таз срещу нея. Тя отново изстена тихо и изви леко шия, а плътните устни се разтвориха. Секси до лудост. Той плъзна ръка по мекия и кореми надолу между бедрата й.
Палецът му потъна навътре, отърка клитора и тя издаде стон. Поигра си с нея, докато тя не задвижи таз в молба за нещо повече и тогава той използва два пръста, като изръмжа заради това колко влажна беше. Джесика не знаеше как да обясни колко много му харесваше да бъде с нея по този начин, без да прозвучи като поболял се от любов ученик. Тя заби пръсти в гърба му, а дишането й се ускори. Беше готова. Купър искаше да бъде в нея без нищо помежду им. Нахапчете ли си, докторе? Попита, а пръстите му се задвижиха по-бързо и атласнаха към оргазъм. А, изпъшка тя и заби пръсти още по-дълбоко в гърба му. Купър. Докторе. Хапчета? Да, да, поклати глава. Но. Не съм. Не съм се проверявала. Презерватив. Мамка му. Налагаше се да подходят разумно. И двамата ще се проверим възможно най-бързо, докторе. Не искам нищо между нас. Само ние двамата. Мускулите във вътрешността й се напрегнаха около пръстите му и той се наслади на гледката, когато тя свърши. Без тъпанарско позиране, без фалш, без свян. Джес беше напълно освободена. И това беше най-сексапилното нещо, което беше виждал в живота си. Тя изплака с затворени очи и пламтящи бузи. Остави се да бъде погълната от усещането, изви гръб и изпъчи приканващо красивите си гърди. Купър прие каквото му се предлагаше. Обгърна гърдите из длани, галеше и опознаваше меките прелестни сфери, а после пое в устните едното тъмно зърно и го засмука. О, Боже! Отново изплака Джеси задвижи таз срещу неговия, а той засмукваше и ближеше зърната й, първо едното, а после и другото. Имаш толкова прелестен вкус, мамка му, изръмжа той и се отдръпна малко, колкото да я побутне нежно да легне на гръб. Взе презерватив от чекмеджето на нощното си шкафче и разкъса опаковката. Нека аз, Джесика се надигна до седнало положение и посегна към презерватива. Той дръпна чершафа, за да открие пениса си и той се вирна заради начина, по който тя облиза устни, все едно искаше да го изяде. Не мога да чакам още дълго, Джесика, предупредия, а гласът му беше станал гърлен от купнеж. Тя престана да му отправя влюбени погледи и се заеда на ниже презерватива на втвърдения му член. Блаженство. Шибано блаженство. Тя увеличи блаженството допълнително, като го пое между пръстите и палеца си и направи рязък тласък. Господи, Джес, стисна я за китката и я бутна върху леглото с тялото си. Друг път, целуна я страстно. Със сигурност. Тя обви ръце около гърба му, надигната си го дари с усмивка, излъчваща купнеш и очакване. Нямам търпение да те вкуся. Той потрепери при мисълта, стисна я за хълбоците и се намести в готовност. Каквото повикало, такова се обадило, докторе. Ти ме засмучи и аз ти обещавам, че ще те доведа до оргазъм, какъвто не си изживявала, само като използвам езика си. В очите й припламна желание и тя издаде тих жален звук, който почти го уби. Май току-що свърших. Този път не без мен, той влезе в нея и вътрешността й се стегна около него, гореща, влажна, сладостна. Шибано блаженство. Връщам се веднага, лекарката залепи целувка на устните му, преди да се втурне в банята с рокля, свита на топка в ръцете й. Сигурно беше редно да й върне гащичките. Купър се ухили при мисълта, че ще й се наложи да го моли за тях и се обърна да вземе телефона си. Тък му си припомни, че беше бипнал малко преди двамата Джесика да се отдадат на сутрешните си занимания. Беше щастлив и не можеше да си спомни последния път, когато се беше чувствал така жив. Разбира се, че си беше имал своите моменти на удоволствие, обикновено, когато прекарваше време с Джои, но удовлетвореността не беше същото нещо като чисто и неподправено щастие. Лекарката го правеше щастлив. Плъзна пръст по екрана и внезапно усмивката му беше изтрита от лицето. Налага се да поговорим. Дай на хе-хе, Купър изруга и изтри съобщението. Беше блокирал номера и в телефона си, което значеше, че си е набавила нов номер или използваше нечий телефон да се свърже с него. Дявол го взел. След последния път беше решил, че се е отказала да го тормози, но явно някой и беше казал за Джесика. По дяволите. Хей, добре ли си? Вдигна поглед от телефона си. Джесика се беше облегнала на касата на вратата без грим, с изпомачкана рокля и коса, разчорлена лично от него, и все пак беше най-красивото създание, което беше виждал. Нямаше начин Дейна да му отнеме този щастлив момент. Всичко е отлично, докторе, отметна чершафа.
Нека си взема бързо и ще те откарам обратно в хотела. Застанала на вратата, тя се явяваше като прекалено голямо изкушение за него. Вместо да я отмине, притисна се към нея и си открадна сладка целувка. На Купър му харесваше много как се разтапеше срещу него още при първото докосване. Сигурна ли си, че не искаш да си вземеш душ с мен? Тя прехапа долната си устна и поклати глава с неохота, докато ръцете й обхождаха гърдите му. Не бива. Защо да не бива, ако го искаш? Ако вляза с теб под душа, ще закъснеем. Това звучеше прекалено хубаво, та да го отмине просто така. Купър стисна ръба на роклята и я прехвърли през главата й. Джесика вдигна ръце, за да му помогне да я освободи от тъканта. Той хвърли роклята по посока на леглото и после я пое в обятията си. Джесика се засмя изненадано и обви ръце около шията му. От големите и лешникови очи струеше неподправена радост, когато той я понесе обратно в банята и внимателно я пусна да стъпи под душа. Когато застана до нея, избута я встрани от струята, защото в началото потече ледена вода и я намести до стената, а тя каза: «Най-хубавата ми сутрин, Купър». Тези няколко простички думи изпълниха гърдите му с изгаряща болка. «Да», промърмори срещу устните й. «Няма да споря с теб». Имаше само няколко случая, когато Купър беше закъснявал да отвори бара, но във всеки от тях можеше да разчита на Джейс да отвори вместо него. Джейс работеше в кръчмата като бармен през последните 5 години и имаше ключ от нея. Разбира се, след като Купър остави Джесика в хотела и после паркира зад бара, колите на Джейс и Кросби вече бяха там. Наистина беше закъснял. Но пък, мамка му, струваше си. Ухили се широко и заобиколи отпред, вместо да използва задната врата и да мине през кухнята. Когато Кросби се подготвяше за деня, обичаше да има покой и тишина. Всъщност, Кросби обичаше покой и тишина като цяло. Най-малко любимият му период от годината беше настоящият натоварен сезон, защото Купър винаги наемаше друг готвач, който да му помага. Усмивката на лицето на Купър мигом угасна, щом влезе в бара. Дейна седеше на бар стол, усмихваше се и разговаряше с Джейс. Двамата вдигнаха погледи, когато той влезе, и очите на Дейна светнаха при вида му, също както в началото, когато започнаха да се срещат. Джейс беше достатъчно разумен да изглежда разтревожен. В задното помещение. Веднага, нареди му Купър, като напълно игнорира Дейна. Барменът му го последва неохотно в офиса. Чуй ме, Купър, преди да кажеш нещо, наясно си, че бях супер гневен заради онова, което ти погоди Дейна, но я заварих да плаче отвън. Имаше вид сякаш наистина разбира, че е оплескала здраво нещата. Боже господи, Джейс, Купър му отправи ядосен поглед заради тъпата му наивност. Тази жена е най-манипулативният човек, когато съм познавал някога. Искаш ли да знаеш защо е тук в действителност? Джейс скръсти ръце пред гърдите си, като явно изпитваше неудобство. Тук е, защото до ушите й е достигнало, че се срещам с Джесика. Наясно е, че съм продължил напред и не е доволна, че съм я преварил. Подяволите, промърмори Джейс и прекара ръка през косата си смутено. Купър приближи до него и стисна здраво рамото му. Този път ще ти простя, задето си я пуснал в бара ми, защото си млад, а когато бях на твоята възраст, и аз бях достатъчно глупав да позволявам на пениса ми да мисли вместо мен. Предупреждение, Джейс, Дейна е красива и умее да бъде сладка. Но като те закачи, доста бързо нещата се скапват. Купър, съжалявам, човече. Чакай тук, докато се отърва от нея, въздъхна, понеже никак не изгаряше от желание да се заеме с тази задача и беше особено бесен, задето тя съсипваше най-хубавата му сутрин от дълго време. Купър, произнесе задъхано тя, щом той се върна обратно в бара. Изправи се и той огледа облеклото и силно ядосен. Беше с прилепнала лятна бяла рокля, която контрастираше с равния й тен. Беше я комбинирала с сандали на платформа с бели каишки, обгръщащи тънките и глезени. Първия път, когато влезе в кухнята, облечена по този начин, той беше така завладян от красотата й, че се люби с нея още на мига и я накара да му обещае в бъдеще да облича тази рокля само за него. Но това беше назад във времето, когато той си въобразяваше, че страстта помежду им стига. Сега видът й го остави леден. Все едно пред него стоеше красива кукла и нищо повече. Пренебрегна преднамерената й манипулация с роклята. Трябва да си вървиш. Незабавно.
Дейна забърза към него и спря малко преди да го докосне, но с суровото си изражение той я предупреди дори да не си го помисля. Чуй. Спрях да идвам, защото разбирах, че се нуждаеш от повече време. Но не мога да чакам повече. Купър, трябва да разбереш колко искрено съжалявам за онова, което сторих. Чувствах се откъсната от теб и вместо да подходя зряло, аз проявих глупост и извърших нещо, което дори не мога да повярвам, че можах да сторя, погледна го умоляващо. Моля те, прости ми. Моля те. Толкова много ми липсваш. Купър не беше убеден, че не й вярваше. За частта, че й липсва. Все пак той винаги се беше грижил за нея. Надейна не й се налагаше да се тревожи, да съзрява и да поема отговорностите на възрастен, когато той беше около нея. Сега почти изпита съжаление към нея. Тя беше от жените, които имаха нужда от пълни грижи. И в момента беше така ангажирана да се вълнува от идеята как някой отнема онова, което смяташе за свое, та да не може да види по-далече от носа си и да осъзнае как там навън беше пълно с глупави мъже, които биха се погрижили за нея. Мислех, че приключихме с това, Дейна, процеди той. И преди ти казах, че за мен всичко е свършено. Налага се да го приемеш. Не е свършено. Ние не сме свършени. Той зърна прокрадващия се гняв, който тя се мъчеше да прикрие и това беше последната капка за него. Единствената причина, по която отново си тук и ме притесняваш, е, защото си чула из града нещо, което не ти се нрави. За твоята лекарка, тя мигом му се нахвърли, точно както очакваше той. Не е точно твоят тип, Купър, изсум тя. Въобразяваш си, че ти си моят тип ли, Дейна? Защото съм. Не се чувствам застрашена от тази лекарка, която и да е тя, изпухтя. Тя е просто още една жена в дългата ти поредица. От развода ни насам пъхаш члена си във всичко, което мърда. Божичко! Ах на невярващо! Не притежаваш никаква класа. О, а тя притежава, така ли? Дейна дори не беше в лигата на Джесика. Той познаваше лекарката едва от няколко седмици, но се беше научил по трудния начин как да различава свястната жена от не така свястната. Безспорно да. И тя не е просто някаква жена. Тя е моята жена. Стой на страна от нас, Дейна. Тя разтвори шокирано устни. Не го мислиш сериозно, прошепна. И още как. Сега се разкарай от бара ми. Най-накрая тя си тръгна, но не преди да го дари с онзи нейн поглед на изритено кученце, който някога му действаше прекалено лесно. Купър знаеше, че може и да се беше оттеглила, но само за да планира нова стратегия. Бейли ми се ухили многозначително, когато ме видя да влетявам в хотела в изпомачканата рокля, която бях носила предишния ден. Беше ангажирана в разговор с един от гостите, те не успя да ме погне на темата, но знаех, че нямаше да се наложи да чакам дълго, преди да се случи. Тъкмо се бях преоблякла, когато чух почукване на вратата и ми се наложи да се отърси от ступора си. Дори обличането се беше превърнало в еротично действие за мен. Все едно Купър беше пробудил нещо в кръвта ми и дори само пробягването на собствените ми пръсти по кожата ми, отъркването на тъканта в тялото ми, извикваха спомени за устните му, за ръцете му, за това как се движи в мен. Олиле! Беше ми ясно, че сигурно съм поруменяла, и от изражението на лицето на Бейли, когато отворих вратата, разбрах, че не греша. Разкажи ми всичко, настоя и влезе в стаята с решителна крачка. Затворих вратата за малко усамотение и приех факта, че наистина нямах друг избор, освен да й разкажа. Никога не бях имала приятелка, с която да обсъждам момчета. Никога не бях имала момче, което да обсъждам. Ухилих се лекомислено. О, Боже мой, тя се изсмя силно заради моето изражение. Понасяш го зле. И с теб би било така, отговорих отбранително. Само да беше прекарала нощта, която имах аз. Степента на ентусиазъм на Бейли се повиши десетократно и тя запляска доволно с ръце, наподобяваща тинейджер повече от всякога преди. Разкажи ми всичко. Снощи, като се събудих, отидох да го видя, защото просто... Не знам. Предполагам, имах нужда. Като стигнах там. Ами. Усмихнах се, цялата пламнала заради спомена. Правихме секс на маса в бара му. Стига бе. Тя ме перна по ръката и се засмя. На коя маса? Защото колкото и да е секси всичко това, бих предпочела да я избягвам. Поклатих глава. Убедена съм, че той вече се е погрижил за нея. Секс на маса в бара му. Това е секси.
О, и представа нямаш. Толкова добър, значи. Най-добрият, който съм правила в живота си. Мили Боже! А после какво стана? Разказах и как сме отишли в апартамента му, където той се люби с мен. Как сме заспали в обятията един на друг, колко защитена, но същевременно възбудена се чувствах, като се събудих в ръцете му, как той отново се люби с мен и после ме изчука под душа. Като свърших, Бейли ме наблюдаваше с неприкрита завист. Вие с Том също имате добър сексуален живот, нали? Тя се поколеба за секунда, преди да кимне малко забързано. Разбира се. Хе-ме. Не бях убедена. И това ме изненада, защото те даваха вид на наистина влюбени. Но може би е възможно двама души да са влюбени и да не правят велик секс. Това между вас с Купър обаче звучи като секс и на много по-високо ниво, обясни тя с известно благоговение. Звучи като нещо много специално. Усмихнах се. Мисля, че е такова. Надявам се да е така. Както и да е, днес съм прекалено пренавита просто да се мотая наоколо, та се надявах да ме въведеш в работата. Искаш да започнеш по-рано ли? Стига да не възразяваш. Разбира се, че не, Бейли скочи на крака. Да се залавяме. Първо отидохме в малкия й офис, където тя ми показа как да си служа с системата им за резервации. Резервациите идваха онлайн посредством сайтове за хотели, туристически сайтове и нейния собствен уебсайт. После се прехвърлихме на рецепцията, където тя разполагаше с друг компютър скачен на същата система за резервации. Първо ще говоря с Мона, за да я уведомя, че ще те заведа в кухнята да прегледаме менюто, часовете за хранене и други подобни. Този следобед ще пристигнат нови гости, господин и госпожа Аркхарт. Поздрави ги дружелюбно, непринудено, просто бъди естествена. Регистрирай ги, като използваш компютъра, дай им ключа. Тя посочи към заключения шкаф зад бюрото на рецепцията и ми подаде ключа за шкафа. А после ги заведи до стаята им. Беше доста ясно, така че не се боях, че ще объркам нещо. Дай ми 5 минути да поговоря с Мона. Преглеждах системата за резервации, запознавах се с начина и на работа и тъкмо погледнах за часа на пристигане на новите гости. Също така хвърлих поглед да проверя кои са късметлиите, които ще се настанят в стаята ми, щом ваканцията ми приключи официално, когато камбанката над вратата задрънча. Вдигнах поглед и се усмихнах, готова да посрещна новите гости. На входа обаче стоеше сама жена и се озърташе из хотела. Заобиколих бюрото. Мога ли да ви помогна? Жената се насочи към мен, като ме оглеждаше неприкрито от глава до пети, изучаваше всеки сантиметър от мен с настойчивост, която мигом ме подразни. Тя беше изключително красива и не беше приятно да си така отявлено преценяван от когото и да било, а какво оставаше от така впечатляваща жена? Раздразнението ми се усили допълнително, когато тя ме дари с самодоволна усмивка. Това обаче не отне от красотата й. Тя беше малко по-висока от мен, по-слаба, с загоряло и атлетично тяло. Кестенявата й коса с дължина до рамене обрамчваше лицето и с добре оформени вълни, а краищата й бяха изсветлени в карамелено руси кичури. Очите й бяха ледено сини и ъгълчетата им бяха екзотично извити. Съвършеният малък нос съответстваше идеално на симетричните и идеални устни и подхождаше добре на високите й скули. Не мисля, че някога преди бях срещала толкова красива жена. Стоеше пред мен в бялата си лятна рокля, която прилепваше плътно към хармоничните й форми и излагаше на показ дългите и слаби крака. Изведнъж ме обзе ужасно чувство. Ти ли си лекарката? Попита. Да. Тя присви очи. Аз съм Дейна, жената на Купър Лоусън. Неприятното чувство се усили. Това беше бившата на Купър. Бейли не беше преувеличила, когато я описа като абсолютно великолепна. Мили Боже! Почувствах да ме залива вълна на несигурност и мигом възнегодувах срещу нея. Имаш предвид бивша жена, обади се Бейли, която се появи от трапезарията и се запъти делово към рецепцията. Никак не изглеждаше доволна и това беше доста меко казано. Какво, по дяволите, правиш тук, Дейна? Дейна стрелна ядосано Бейли с поглед, преди да насочи вниманието си обратно към мен с широко ококорени очи, излъчващи престорена невинност. Тук съм единствено да предупредя доктор Хантингтън да стои на страна от Купър. Повярвай ми, това е приятелско предупреждение, защото в противен случай той ще разбие сърцето ти. Присвих очи към вещицата пред мен.
Отговаряше на всичко, което бях чувала за нея, че и отгоре, и не можех да повярвам на дързостта и да се появи тук, за да ме сплаши. И по каква причина е това? Попитах, като се погрижих да прозвуча отекчено. Защото двамата с него имаме недовършени отношения. Аз допуснах грешка и ще се постарая да се реванширам за нея. Ако у теб има някаква доброта като човек, ще отстъпиш крачка назад и ще ме оставиш да спася брака си. Заяви го, все едно бе нещо напълно приемливо. Бях потресена. Повече от потресена. Освен това започвах да се тревожа сериозно, че тази жена щеше да представлява проблем за нас. Бейли обаче отвори уста и изглеждаше така възмутена, че ми беше ясно как най-хапливата забележка щеше да дойде от нея. Бързо поклатих глава към нея в безмълвно предупреждение да остави нещата в мои ръце. Тя стисна здраво уста. Пристъпих към Дейна и тя изненадано отстъпи една крачка назад, преди да успее да прикрие очудването си с престорено равнодушие. Хе-ме. Надявала се е да се окажа слаб противник. Бях се сблъсквала с по-значими и по-големи неща от бившата съпруга на Купър и нямаше начин да се дам така лесно. Особено сега, когато пред нас съществуваха толкова много възможности. Купър ме правеше щастлива и аз бях вложила прекалено много в това щастие, за да допусна да ми бъде отнето. Нека си изясня, изневерила си на един добър мъж, не с кого да е, а с най-добрия му приятел, с което си му отнела и приятелство, освен че си го предала, и сега идваш тук да ме предупредиш да стоя далеч от него. Ако имаш у себе си поне малко благоприличие, ще позволиш на Купър да бъде щастлив и ще го оставиш на мира. Купър ме обича, дай навирна брадичка предизвикателно. Ние имаме съвместна история. Не можеш да я победиш. Искам си го обратно и те предупреждавам, винаги получавам каквото искам, подсмихна ми се. Последно предупреждение, ще си получа Купър обратно и не ме е грижа какво ще се наложи да предприема, за да го имам. У мен закипя ярост не само заради казаното от нея, а и заради мисълта да нарани Купър. Инстинктът ми да го предпазя ме накара да се изправя пред нея по начин, за който знаех, че не е очаквала. Заплашваш ли ме? В очите й се прокрадна нещо наподобяващо несигурност, преди тя бързо да го прикрие. Само те предупреждавам, повдигна рамене и после ми се ухили също като акула. Нека най-добрата спечели. Камбанката над вратата издрънча, когато тя се изстреля навън от хотела. С Бейли стояхме в шокирано мълчание в продължение на няколко секунди. И после. Какво? Беше. Това. Подяволите? Отрони Бейли. Направо ми призля от мисълта, че вече имах враг в новия си град. Нали няма да скъсаш с Купър? Попита Бейли, видимо загрижена. Дявол го взел, не, вирнах брадичка и почувствах как упорита решимост възпламенява кръвта ми. Тази противна вещица е наранила някого, на когото държа, и няма начин да допусна да го стори отново, тонът ми омекна при мисълта за него. Истината е, че според мен помежду ни съществува нещо специално и той е на същото мнение. Няма да му го отнема заради някаква разглезена малка пикла. Бейли се усмихна широко. Добре. Детинска част от мен иска да разгласи за връзката ни из целия град, признах. Тя се засмя и прехвърли ръка през раменете ми. О, боже мой, ние наистина сме сестри по душа. От тълпата жени около масата за билярд долетя смях и Купър положи максимални усилия да го пренебрегне. Това искаше тя. Неговото внимание. Когато по-рано същата вечер Дейна се появи в кръчмата прекалено издокарана в късата си черна рокля заедно с групичка също прекалено натруфени, нейни приятелки. Той знаеше, че не може да допусне сцена. Ако вдигнеше скандал, все едно и даваше доказателство, че се вълнува от нея. И без друго всичките му редовни посетители отправяха убийствени погледи, неспособни да повярват, че тя имаше дързостта да цъфне тук. Купър беше прекарал предишната вечер в леглото Джесика, където се опитваше да заличи раздразнението си от появата на Дейна. Сега тя се беше върнала да се занася с него и той не беше напълно убеден какъв е най-добрият подход. Това не е завярване, отбеляза Оли, докато сипваше наливна бира на клиент. Оли работеше вечерна смяна заедно с него вече от доста време и като всеки жител на Хартуел беше наясно с цялата история около Дейна. Просто не й обръщай внимание, отвърна Купър. Би трябвало да я изхвърлиш. Няма да й предоставя това удовлетворение. По-хладнокръвен си от мен, шефе, въздъхна Оли.
Купари зръмжа, довърши коктейлите за Дейна и бандата и ги предаде на Лили. Тя не преливаше от щастие. Наистина ли се налага да й сервирам? Да. Но не е нужно да го правиш с усмивка. В очите й проблесна пакостливо пламъче. Нямаш грижа, шефе. Той поклати развеселено глава, а вниманието му беше привлечено мигом, щом вратата на бара се отвори. Чувство за очакване приповдигна настроението му, когато влезе Джесика, придружавана от Бейли. Джес носеше джинси, които сякаш бяха излети по дългите й крака, и черна тениска без ръкав, която показваше щедра част от цепката между гърдите й. Кройката беше с припокриване и завършваше с голяма флонга отстрани, на практика отлична покана да разтвори проклетото нещо. Определено щеше да го свърши по-късно. Тя приближи право към него, като през цялото време му се усмихваше и той усещаше, че отвръща със същото. Здравей, поздрави го и се намести на бар стола пред него. Здравей и на теб, отвърна той и сведе поглед към устните й. Само това ли ще получа? Хехме, тя го огледа. Днес би ли си послушен? Потребността му от нея нарастваше все повече. Всъщност не, докторе, промърмори той и се наведе над бара, та само тя да може да го чуе. Днес през главата ми минаваха какви ли не мръсни мисли. Джесика прехапа устна в опит да възпрева одушевената си усмивка. Свързани с мен, надявам се. До последната. В мръсните мисли няма нищо лошо, промърмори в отговор тя и също се наведе напред. Целувката му беше мека и сладка, докосна с върха на езика си нейния и после се отдръпна. Дразниш ме, промърмори тя с широка усмивка. Някой прочисти гърло. Шумно. И именно тогава Купър си припомни къде се намираха. Подяволите. Лекарката си имаше свой начин да кара всичко на света, освен нея да изчезва. Бейли беше онази с прочистеното гърло. Просто реших да ви подсетя, че си имате публика, помаха към него с един пръст, като малко момиче. Бейли отбеляза присъствието и той. Тя му се усмихна. Добре. Как вървят нещата? Било е и по-добре, намеси се Оли, който се беше появил от другия край на бара. Имаме си компания, стрелна с поглед зоната с масите за билярд. Купър въздъхна и се подготви за реакцията на Бейли. В мига, щом зърнеше Дейна, щеше да обясни на Джес коя е тя. И Купър не очакваше с нетърпение този момент. За неговата изненада Бейли и Джесика придобиха шокиран вид, когато се обърнаха да погледнат. Какво по дяволите? Дейна. Простена Бейли и завъртя глава да му отправи убийствен поглед, но Купър беше прекалено ангажиран да изучава лицето на вече пребледнялата Джесика. Докторе. Отрони, а в главата му се промъкна грозно подозрение. Моля те, кажи ми, че преди не си срещала Дейна. Бейли се намръщи. Разбира се, че е. Вчера. Когато? Бейли, накара я да млъкне Джесика. Вместо да кротне, Бейли я изгледа ядосано. Не си му казала. Какво да ми каже? Тросна се той. Не исках да го стресирам, просъска Джесика. Да го стресираш. Той има право да знае, че тя те тормози. Какво? Този път гласът му беше по-силен и привлече внимание, но Купър не даваше пет пари. Кръвта му бързо приближаваше точката на кипене, когато спираше да действа здравият разум. Джесика погледна към него, а в прелестните й очи се четеше неохота. Вчера дойде в хотела да ме предупреди да отстъпя, обеща да предприеме каквото е нужно, за да си те върне обратно и заяви, че накрая, когато победи, аз ще свърша с разбито сърце. О, а освен това се представи като твоя жена, изпухтя Бейли. В сегашно време. Каква шибана история само. Завладя го мисълта, че Дейна ще се опита да му отнеме Джесика, както му беше отнела всичко друго. Нямаше начин да стои отстрани и да я остави да й се размине подобна гадост. Здравейте, всички, изведнъж до Бейли изникна Далия с широка усмивка на лицето. Купър почти не отчете присъствието й. Гневът му го заслепяваше. Заобиколи бара и вдигна плота с такава ярост, че за малко да го изкърти от пантите. Беше смътно наясно, че някой вика името му, но нямаше да спре заради никого. Дейна вдигна поглед точно преди да удари топка върху билярдната маса, а приятелките й се обърнаха да го наблюдават как приближава с напориста крачка към тях. Докато крачеше към нея, забеляза неудобство в изражението й. Хубаво. Избута от пътя си две от приятелките й се опря на масата за билярд, така че лицето му да се изравни с това на Дейна.
искаше думите му наистина да проникнат в главата й. Чуй ме много добре. Между нас с теб е свършено, Дейна. Свършено. Не те искам. Никога няма да те поискам отново и не разбирам колко пъти трябва да го повторя, преди да го проумееш. Така че, отправиш ли отново заплахи към Джесика или тормозиш ли ме отново, ще се обърна към шерифа, защото се държиш като шибана от качалка. Дейна потрепери. Разбираш ли ме? Тя го гледаше шокирано. Разбираш ли ме? Кресна той. Целият бар беше притихнал. Дейна преглътна и се отдръпна от него. Кимна бавно. Купър също се изправи. Не можеше да я понася пред погледа си. Поуспокои се малко, защото усети, че най-накрая е успял да предаде посланието и каза с потих, но не по-малко ядосен глас. Сега се разкарай от бара ми и никога не се връщай, мамка ти. Някои от приятелките изглеждаха засрамени, докато взимаха чантите си, но не и Дейна. Тя задържа главата си високо вдигната, докато напускаше бара и отказа и за секунда да изглежда унизена. Когато беше по-млад, той си мислеше, че тя притежава сексуална самоувереност. Сега знаеше, че опира само до сляпа арогантност. Купър хвърли поглед към присъстващите. Всички се бяха втренчили в него. По лицата на редовните му посетители се четеше съчувствие, докато туристите изглеждаха несигурни. Дявол го взел. Съжалявам за неудобството, викна, докато крачеше обратно към бара. Следващото питие е за сметка на заведението. Това би трябвало да успокои туристите. Колкото до него. Кръвта му още бушуваше. Очите му се спряха върху Джесика. Знаеше точно как иска да употреби адреналина, вилнеещ в организма му, но тревожното изражение, което беше надянала тя, му подейства като предупреждение. Вмъкна се обратно зад бара. Налагаше се да бъде казано, Купър, Оли го потупа по рамото. Той кимна към него, но се насочи право към Джесика. Не знаеше какво да каже. Искаше да научи какво се върти в главата й. Тя изглеждаше, все едно искаше да научи какво се върти в неговата. Но наоколо имаше прекалено много хора, та да бъде проведен този разговор. Хехме. Обади се Далия. Какво беше това, на което се натъкнах? Бейли се усмихна на приятелката си. Далия, запознай се Джесика. Джесика е новата половинка на Купър и нашата нова най-добра приятелка. Далия се засмя, като погледна още намиращата се в шок Джесика. О, сега всичко си идва по местата. Какво си идва по места? Изведнъж до тях беше изникнал Вон, който се настани на свободния бар стол между Джесика и друг клиент. Бейли го изгледа кисело. Какво правиш тук? Тук съм да ви съобщя добрите новини, отговори той, но тонът му издаваше, че са точно обратното на добри. О, и какви са добрите новини? Поинтересува се Далия. Вон погледна към Купър, а безпокойството в очите му накара Купър да застине и отвлече мислите му от сцената с Дейна. Джордж Бекуит продава. Иан Девлин злорадства из целия град как най-накрая ще се здобие с имот на дъсчената еспланада. Мамка му. Тросна се Бейли. Вон я стрелна с печален поглед. По изключение сме на едно и също мнение, госпожице Хартуел.